Библия, сиреч, книгите на свещеното писание на Вехтия и Новия Завет. Издава Светия Синод на Българската църква. София, 1982 година. Чете Петър Евангелатов. За слава на светата, единосъщна, животворяща и неразделна троица, Отца и Сина и Святаго Духа, с благословение на Светия Синод на Българската църква, в пълен състав, председател, български патриарх Максим, членове, варненски и преславски митрополит Йосиф, неврокопски митрополит Пимен, великотърновски митрополит Стефан, доростолски и червенски митрополит Софрони, старозагорски митрополит Панкрати, пловдивски митрополит Варлаам, видински митрополит Филарет, ловчански митрополит Григорий, нью-йоркски митрополит Йосиф, врачански митрополит Калиник, сливински митрополит Йоаники, знеполски епископ Дометиан, управляващ Акронската епархия, напечата се тая книга Библия в град София в 1982 година от Рождество Христово. Първа книга Моисеева. Битие, глава първа. В начало Бог сътвори небето и земята, а земята беше безвидна и пуста. Тъмнина се разстилаше над бездната и Дух Божий се носеше над водата. Рече Бог да бъде светлина и биде светлина. Видя Бог, че светлината е добро нещо и отдели Бог светлината от тъмнината. Светлината Бог нарече ден, а тъмнината нощ. Биде вечер, биде утро, ден един. И рече Бог да има твърд посред водата и тя да дели вода от вода. Та и стана. И създаде Бог твърта, и отдели водата, що беше под твърта, от водата над твърта, тъй и стана. Твърта Бог нарече небе, и видя Бог, че това е добро, биде вечер, биде утро, ден втори. И рече Бог да се събере водата, що е под небето на едно място, и да се яви суша. Тъй и стана. Водата под небето се събра на местата си и се яви суша. Сушата Бог нарече земя, а събраните води морета. И видя Бог, че това е добро. И рече Бог да произведе земята злак, трева, що дава семе, по свой род и подобие, и плодно дърво, що дава според рода си на земята плод, чието семе си е в него. Тъй стана. И произведе земята злак, трева, що дава семе по свой род и подобие, и плодно дърво, що дава на земята плод, чието семе си е в него според рода му. И видя Бог, че това е добро. Биде вечер, биде утро, ден трети. И рече Бог, да бъдат светила на небесната твърд, за да осветляват земята и да отделят ден от нощ, и да бъдат знакови и за времена, и за дни, и за години, да бъдат те светила на небесната твърд, за да светят на земята. Тъй и стана. И създаде Бог двете големи светила, по-голямото светило да управлява деня, а по-малкото светило да управлява нощта, създаде и звездите. И ги постави Бог на небесната твърд, за да светят на земята, да управляват деня и нощта и да отделят светлина от тъмнина. И видя Бог, че това е добро. Биде вечер, биде утро, ден четвърти, и рече Бог да произведе водата в лечуги, живи души и птици да полетят над земята по небесната твърд, тъй и стана. И сътвори Бог големи риби и всякакъв вид животни в лечуги, които произведе водата според рода им, и всякакви пернати птици според рода им. И видя Бог, че това е добро. След това Бог ги благослови и рече, плодете се и множете се, и пълнете водите в моретата и птиците да се множат на земята. Биде вечер, биде утро, ден пети. И рече Бог да произведе земята живи души според рода им, добитък и гадини и земни зверове според рода им. Тъй и стана. И създаде Бог земните зверове според рода им, и добитъка според рода му, и всички земни гадове според рода им. И видя Бог, че това е добро. След това Бог рече, да сътворим човек по наш образ и по наше подобие, и да господарува над морските риби, и над небесните птици, и над зверовете, и над добитъка, и над цялата земя, и над всички гадини, що пълзят по земята. И сътвори Бог човека по свой образ, по Божий образ го сътвори, мъж и жена ги сътвори. И благослови ги Бог, като им рече,
плодете се и множете се, пълнете земята и обладайте я, и господарувайте над морските риби и над зверовете, над небесните птици и над всякакъв добитък над цялата земя и над всякакви животни, които пълзят по земята. И рече Бог, ето давам ви всякаква трева, що дава семе, каквато има по цялата земя, и всякакво дърво, чието плод е дървесен и дава семе, това ще ви бъде за храна. А на всички земни зверове, на всички небесни птици и на всяка гадина, която пълзи по земята и има жива душа, дадох за храна всичкия злак тревист. Тъй и стана. И видя Бог всичко, що създаде, и ето беше твърде добро. Биде вечер, биде утро, ден шести. Глава втора. Така бидоха свършени небето и земята и цялото им воинство. И свърши Бог до седмия ден своите дела, що прави, и в седмия ден си почина от всичките си дела, що извърши. Бог благослови седмия ден и го освети, защото в него си почина от всички свои дела, що бе сътворил и създал. Ето тъй станаха небето и земята при сътворението им, в онова време, когато Господ Бог създаде земята и небето. И всякакво полско храсте, което го нямаше още на земята, и всякаква полска трева, що не беше още никнала, защото Господ Бог не пращаше дъжд на земята и нямаше човек, който да я обработва, но пара се вдигаше от земята и оросяваше цялото земно лице. И създаде Господ Бог човека от земна пръст и вдъхна в лицето му дихание за живот и стана човекът жива душа. И насъди Господ Бог рай в Едем на изток и там настана човека, когото създаде. И направи Господ Бог да израстат от земята всякакви дървеца, хубави на глед и добри за ядене, и дървото на живота посред рая, и дървото за познаване добро и зло. От Едем изтичаше река, за да напоява рая, и подир се разклоняваше на четири реки. Името на едната е Фисон. Тя обикаля цялата земя Хавилска, там, дето има злато. Златото на тая земя е добро. Там има бдолах и камък оникс. Името на втората река е Гихон или Геон. Тя обикаля цялата земя Куш. Името на третата река е Хидекел, или Тигър. Тя тече през Асирия. Четвъртата река е Ефрат. След това Господ Бог взе човека, когато създаде, и го посели в Едемската градина, да я обработва и да я пази. И заповяда Господ Бог на човека и рече, от всяко дърво в градината ще ядеш, а от дървото за познаване добро и зло да не ядеш от него, защото в който ден вкусиш от него, без друго ще умреш. И рече Господ Бог, не е добро за човека да бъде сам, да му сътворим помощник, не му подобен. Господ Бог направи да произлязат от земята всички полски животни и всички небесни птици и ги заведе при човека, за да види как ще ги нарече той, така както човекът нарече всяка жива душа, тъй да бъде името й. И даде човекът имена на всички добитъци и небесни птици и за всички полски зверове, но за човека не се намери помощник, не му подобен. И даде Господ Бог на човека дълбок сън, и когато заспа той, взе едно от ребрата му и запълни онова място с плът. И създаде Господ Бог от реброто взето от човека жена и я заведе при човека. И рече човекът, ето, това е кост от костите ми, плът от плътта ми, тя ще се нарича жена, защото е взето от мъжа си. Затова ще остави човек баща си и майка си, и ще се прилепи към жена си, и ще бъдат двамата една плът. И бяха двамата голи, Адам и жена му, и не се срамуваха. Глава трета. Змията беше най-хитра от всички полски зверове, които Господ Бог създаде, и рече тя на жената, истина ли каза Бог да не ядете от никое дърво в рая? Жената отговори на змията, плодове от дърветата можем да ядем, само за плодовете на дървото, що е посред рая, рече Бог. Не ящи от тях и не се докосвайте до тях, за да не умрете. Тогава змията рече на жената, не, няма да умрете, но Бог знае, че в деня, от който вкусите в тях, ще ви се отворят очите и ще бъдете като богове, знаещи добро и зло. Видя жената, че дървото е добро за ядене и че е приятно за очите и много желано, защото дава знание, взе от плодовете му и яде, па даде и на мъжа си, та яде и той. Тогава се отвориха очите на двамата и разбраха, че са голи, па съшиха смокинени листа и си направиха препасници. И чуха гласа на Господа Бога, когато ходеше ни с рая под дневната хладина, и скриха се Адам и жена му от лицето на Господа Бога между райските дървета.
И извика Господ Бог на Адама и му рече: Адаме, где си? Той каза: Чу гласът ти в рая и ме достраша, защото съм гол и се скрих. И рече Бог: Кой ти каза, че си гол? Да не би да си ял от дървото, от което ти забраних да едеш? Адам отговори: Жената, която ми даде ти, тя ми даде от дървото и аз ядох. Тогава Господ Бог рече на жената: Защо си сторила това? Жената отговори: Змията ме прелъсти и аз ядох. И рече Господ Бог на змията: Загдето си сторила това, проклета да си между всички животни и всички полски зверове. Ти ще се влачиш по корема си и ще ядеш прах през всички дни на живота си. И ще сее вражда между тебе и жената. И между твоето семе и нейното семе. То ще те поразява в главата, а ти ще го жилиш в петата. На жената рече: Ще умножа и преумножа скръпта ти, кога си бременна, с болки ще раждаш деца, и към мъжа си ще тегнеш, и той ще господарува над тебе. А на Адама рече: Загдето си послушал гласа на жена си и си ял от дървото, за което ти заповядах, като казах: Не яш от него, проклета да е земята поради тебе, с мъка ще се храниш от нея през всички дни на живота си, тръни и будили ще ти ражда тя, и ще се храниш с полска трева. С пот на лицето си ще ядеш хляба си, докле се върнеш в земята, от която си взет, защото пръст си и в пръст ще се върнеш. И даде Адам на жена си име Ева, сиреч живот, защото тя стана майка на всички живеещи. И направи Господ Бог на Адама и на жена му кожени дрехи, с които ги облече. И рече Господ Бог: Ето, Адам стана като един от нас, да познава добро и зло. И сега да не простре ръка да вземе от дървото на живота, тъй като вкуси да заживее вечно. Тогава Господ Бог го изпъди от Едемската градина, да обработва земята, от която бе взет. И изгони Адама и постави на изток при Едемската градина херовим и пламенен меч, що се обръщаше, за да пазят пътя към дървото на живота. Глава 4. Адам позна Ева, жена си, и тя зачена и роди Каина, и рече: Придобих човек от Господа. Роди още и брата му Авеля, и Авел стана пастир на овци, а Каин беше земеделец. След няколко време Каин принесе Господу дар от земните плодове, и Авел също принесе от първородните на стадото си и от тластината им, и Господ погледна благосклонно на Авеля и на дара му, а на Каина и на дара му не погледна благосклонно. Каин се много огорчи и лицето му се помрачи. И каза Господ Бог на Каина: Защо си ти огорчи и защо се помрачи лицето ти? Ако правиш добро, не подигаш ли лице? Ако пък не правиш добро, то грехът стои при вратата, той те влече към себе си, но ти владей над него. И рече Каин на брата си Авеля: Да идем на полето. И когато бяха на полето, Каин нападна брата си Авеля и го уби. И рече Господ Бог на Каина: Де е брат ти Авел? Той отговори: Не зная, нима съм пазач на брата си. И рече Господ: Какво стори? Гласът на братовата ти кръв вика от земята към мене. И сега проклет да си от земята, която е отворила устата си, да приеме братовата ти кръв от твоята ръка. Когато работиш земята, тя не ще ти дава вече силата си. Ти ще бъдеш изгнанник и скитник по земята. И рече Каин Господу Богу: Наказанието ми е по-голямо, отколкото може да се понесе. Ето, ти сега ме пропъждаш от лицето на земята, и аз ще се скрия от лицето ти, и ще бъда изгнанник и скитник по земята, и всеки, който ме срещне, ще ме убие. И Господ Бог му каза: Затова именно всеки му, който убие Каина, седмократно ще се отмъсти. Тогава Господ Бог тури на Каина знак, за да не го убие някой, който го срещне. И удалечи се Каин от лицето Господне и се засели в земята Нот, на изток от Едем. И позна Каин жена си, и тя зачена и роди Еноха. И съгради той град и нарече града по името на сина си Енох. На Еноха се роди Ират, Гайдат. Ират роди Мехиаеля, Малелилея. Мехиел роди Матусала, Матусал роди Ламеха. Ламех си взема две жени,
Името на едната беше Ада, а името на втората Цила или Села. Ада роди Явала. Той беше баща на скотовъци, които живеят в шатри. Брат му се казваше Ювал. Той беше баща на всички, които свирят на гусли и пищялки. Цила също роди Тувалкайна или Товела, ковач на всякакви медни и железни сечива, а сестра на Тувалкайна беше Ноема. И рече Ламех на жените си Ада и Цила: «Чуйте гласа ми, жени Ламехови, послушайте думите ми. Аз ще убия мъж, който би ме уязвил, и момче, което би ме наранило. Ако за Кайна се отмъстява седмократно, то за Ламеха 70 пъти по 7». Адам пак позна жена си Ева, и тя роди син и му даде име Сит, понеже, казваше тя, Бог ми даде друго чедо вместо Авеля, когато Каин уби. На Сита също тъй се роди син, и той му даде име Енос. Тогава наченаха да призовават името на Господа Бога. Глава 5. Това е родословието на Адама. Когато Бог сътвори човека, създаде го по подобие Божие. Мъж и жена ги сътвори и ги благослови, и им даде име Човек в деня на тяхното сътворение. Адам живя 130 години и роди син по свое подобие и по свой образ и даде му име Сит. Дните на Адама, след като роди Сита, бидоха още 800 години и той роди синове и дъщери. А всички дни на Адамовия живот бяха 930 години и той умря. Сит живя 105 години и роди Еноса. След рождението на Еноса Сит живя 807 години и роди синове и дъщери. А всички тези Ситови бяха 912 години и той умря. Енос живя 90 години и роди Кайнана. След рождението на Кайнана Енос живя 815 години и роди синове и дъщери. А всички дни Еносови бяха 905 години и той умря. Кайнан живя 70 години и роди Малелиила. След рождението на Малелиила Кайнан живя 840 години и роди синове и дъщери. А всички дни Кайнанови бяха 910 години и той умря. Малелиил живя 65 години и роди Иареда. След Иаредовото рождение Малелиил живя 830 години и роди синове и дъщери. А всички дни на Малелиила бяха 895 години и той умря. Иаред живя 162 години и роди Еноха. След Енохолото рождение Иаред живя 800 години и роди синове и дъщери. А всичките дни Иаредови бяха 962 години и той умря. Енох живя 65 години и роди Матусала. И откак роди Матусала, Енох роди по Бога 300 години и роди синове и дъщери. А всички дни Енохови бяха 365 години. И ходи Енох по Бога и изчезна, понеже Бог го взе. Матусал живя 187 години и роди Ламеха. След Ламеховото рождение Матусал живя 782 години и роди синове и дъщери. А всички дни Матусалови бяха 969 години и той умря. Ламех живя 182 години, роди син и му даде име Ной, като каза: «Той ще ни утеши в работата ни и в труда на ръцете ни при обработване земята, която Господ Бог прокле». И живя Ламех след Ноевото рождение 595 години и роди синове и дъщери. А всички дни Ламехови бяха 777 години и той умря. Ной беше на 500 години и роди Ной трима синове – Сима, Хама и Яфета. Глава 6. Когато човеците взеха да се умножават на земята и им се родиха дъщери, тогава синовете Божии видяха, че дъщерите човешки са хубави и взимаха си от тях за жени, кой каквато си избереше. И рече Господ Бог: «Няма моя дух да бъде вечно занемаряван от тия човеци, защото са плът. Нека дните им бъдат 120 години». В онова време имаше на земята изполини, особено пък откак синовете Божии почнаха да влизат при дъщерите човешки и тия почнаха да им раждат. Това са силните, от старо време славни човеци. И видя Господ Бог, че развратът между човеците на земята е голям и че всичките им сърдечни мисли и помисли бяха зло във всяко време,
И разкая се Господ, задето беше създал човека на земята, и се огорчи в сърцето си. И рече Господ, ще изтребя от лицето на земята човеците, които сътворих, от човек до скот, гадови птици небесни ще изтребя, защото се разкаях, задето ги създадох. А Ной намери благодат пред очите на Господа Бога. Ето житието на Ноя. Ной беше човек праведен и непорочен в своя род. Ной ходеше по Бога. Ной роди трима синове — Сим, Хам и Яфет. Но земята се разтля пред лицето Божие и напълни се земята със злодейства. И погледна Господ Бог на земята, и ето, тя беше разтляна, понеже всяка плът се бе отклонила от своя път на земята. И рече Господ Бог на Ноя, краят на всяка плът дойде пред лицето ми, защото земята се напълни със злодейство от тях, и ето, аз ще ги изтребя от земята. Направи си ковчег от гоферово дърво, направи преградки в ковчега, и го засмоли отвътре и отвън със смола. И го направи тъй. Дължината му на ковчега 300 лакти, ширината му 50 лакти, а височината му 30 лакти. И направи на ковчега прозорец, и на един лакът го завърши отгоре, а вратата на ковчега тури отстрана, направи в него долен, среден и горен кат. И ето, аз ще направя на земята потоп от вода, за да изтребя под небесата всяка плът, в която има жива душа. Всичко, що е на земята, ще се лиши от живот. Но с тебе аз ще сключа моя завет, и в ковчега ще влезеш ти, и с тебе твоите синове, женати и жените на твоите синове. Вкарай в ковчега тъй също от всякакъв добитък, и от всички гадове, и от всички животни, и от всяка плът по две, за да останат с тебе живи. Нека те бъдат от мъжки и женски пол. От всички птици според рода им, и от всякакъв добитък според рода му, и от всички влечуги по земята според рода им, от всички по две ще влязат при тебе, за да останат живи с тебе, от мъжки и женски пол. А ти си вземи всякаква храна, с каквато се хранят, и я събери при себе си, тя ще бъде храна за тебе и за тях. И направи Ной всичко, както му заповяда Господ Бог, така и направи. Глава 7. И рече Господ Бог на Ноя, влез ти и цялата ти челят в ковчега, защото от тебе видях праведен пред мене в тоя род. И от всеки чист добитък вземи по 7, от мъжки и женски пол, а от нечистия добитък по 2, от мъжки и женски пол. Тъй също и от птиците небесни, чисти по 7, от мъжки и женски пол, и от всички нечисти птици по 2, от мъжки и женски пол, за да запазиш род за цялата земя. Защото след 7 дена аз ще изливам дъжд на земята 40 дена и 40 нощи и ще изтребя от земното лице всички същества, които съм създал. Ной направи всичко, що му Господ Бог заповяда, а Ной беше на 600 години, когато стана водният потоп на земята. И поради водата от потопа влезе в ковчега Ной и синовете му, и с него жена му и жените на синовете му. И от чистите птици, и от нечистите птици, и от чистия добитък, и от нечистия добитък, и от зверовете, и от всички влечуги по земята влязоха при Ноя в ковчега по 2, от мъжки и женски пол, както Господ Бог бе заповядал на Ноя. След 7-те дена потопните води дойдоха на земята. В 600-та година на Ноевия живот, във втория месец на 17-я ден от месеца, в този ден се раззинаха всички извори на голямата бездна и окната небесни се отвориха. И валя дъжд на земята 40 дена и 40 нощи. В същия този ден влезе в ковчега Ной и Сим, Хам и Яфет, синове Ноеви и жената Ноева, и трите жени на синовете му с тях. Те и всички зверове земни според рода им, и всякакъв добитък според рода му, и всички гадове, които се влекат по земята според рода им, и всички хвъркати според рода им, всички птици, всички крилати влязоха в ковчега при Ноя по 2, от мъжки и женски пол, от всяка плът, в която има жива душа. И които влязоха при Ноя в ковчега, мъжки и женски пол, от всяка плът, влязоха, както му беше заповядал Господ Бог, и Господ Бог затвори след него ковчега. И наводнението продължава на земята 40 дена и 40 нощи, и водата се умножи, подемна ковчега, и той се дигна над земята. А водата се усилваше, и твърде се умножаваше на земята, и ковчегът плуваше върху водата.
И водата се усили твърде много на земята, тъй че се покриха всички високи планини, каквито има под цялото небе. Водата възлезе 15 лакти над тях, и всички високи планини се покриха. И се лиши от живот всяка плът, която се движи по земята, и птици, и добитък, и зверове, и всички гадове, които пълзят по земята, и всички човеци. Всичко на сушата, що имаше дихание за живот в ноздрите си, умря. Изтреби се всичко, що съществуваше по лицето на цялата земя, от човек до скот, гадови птици небесни, всичко биде изтребено от земята. Остана само Ной и каквото беше с него в ковчега. А водата се издигаше над земята 150 дена. Глава 8. Изпомни си Бог за Ноя и за всички зверове и за всичкия добитък, и за всички птици, и за всички пълзящи гадове, които бяха с него в ковчега, и напрати Бог вятър на земята, и водите престанаха. И затвориха се изворите на бездната и окната небесни, и престана дъждът от небето. А водата постепенно се отегляше от земята, и подир 150 дена водата захвана да намалява. И в седмия месец, на 17-я ден от месеца, ковчегът се спря върху Араратските планини. Водата постоянно намаляваше до 10-я месец, в първия ден на 10-я месец се показаха планинските върхове. След изтичане на 40 дена, Ной отвори направени от него прозорец на ковчега и пусна една врана, за да види дали е спаднала водата от земята, която, като изхвръкна, отлиташе и прилиташе, докле изсъхна земята от водата. После пусна един гълъб, за да види дали се е дръпнала водата от лицето на земята, но гълъбът не намери място за почивка на нозете си и се върна при него в ковчега, защото по лицето на цялата земя имаше още вода, и той протегна ръката си, хвана го и го внесе при себе си в ковчега. И почака още други 7 дена и пак пусна гълъба от ковчега. Гълъбът се върна при вечер, и ето той имаше в човката си пресен лист от маслина, и Ной позна, че водата е спаднала от земята. Той почака още други 7 дена и пак пусна гълъба, и той вече се не върна при него. В 601-та година на Ноевия живот, в първия ден на първия месец, пресекна водата по земята, и Ной отвори покрива на ковчега, погледа, и ето земното лице поисъхнало. А във втория месец, на 27-я ден на месеца, земята изсъхна. И рече Господ Бог на Ной: излез от ковчега ти и жена ти, и с тебе синовете ти и жените на твоите синове. Изведи със себе си всички животни, които са с тебе, от всяка плът птици, добитък и всички пълзящи по земята гадове, нека се пръснат по земята и нека се плодат и множат по земята. Тогава излезе Ной и с него синовете му и жена му и жените на синовете му, всички зверове и всичкият добитък и всички птици, всичко, що се движи по земята според рода си, излязоха от ковчега. И съгради Ной жертвеник Господу, взе от всеки чист добитък и от всички чисти птици, и ги принесе всесъжение върху жертвеника. И помириса Бог приятно благоухание, и рече Господ Бог в сърцето си: няма вече да проклинам земята заради човека, защото помислите на човешкото сърце са зло още от младените му, и няма вече да поразявам всичко, що живее, както направих. Занапред, докле трае земята, сеитба и жетва, студ и пек, лято и зима, ден и нощ, няма да престанат. Глава 9. И благослови Бог Ноя и синовете му и им рече: плодете се и се множете, и пълнете земята и я владейте, да се боят и да треперят от вас всички зверове земни и всякакъв земен добитък, и всички небесни птици, всичко, що се движи по земята, и всички морски риби. Във ваши ръце те са предадени. Всичко, що се движи и живее, ще ви бъде за храна, като злак тревист, давам ви всичко, само плът с душата й, сиреч с кръвта й, не яще. Аз ще изискам и вашата кръв, в която е вашият живот. Ще я изискам от всеки звяр. Ще изискам също душата на човека от ръката на човека, от ръката на брат му, който пролее човешка кръв, и неговата кръв ще се пролее от човешка ръка, защото човек е създаден по образ Божий. А вие се плодете и множете, ширете се по земята и се умножавайте на нея. И рече Бог на Ноя и на синовете му с него: ето аз сключвам моя завет с вас
и с потомството ви подир вас, и с всяка жива душа, която е с вас, с птиците и с добитъка, и с всички земни зверове, които са при вас, с всички излезли от ковчега, с всички земни животни, сключва моя завет с вас, че няма вече да бъде изтребена всяка плът от потопни води, и не ще вече да има потоп, който да опустоши земята. И рече Господ Бог, ето знакът на завета, който сключва между мене и между вас, и между всяка жива душа, която е с вас до вечни родове. Аз поставям моята дъга в облака, за да бъде знак на вечния завет между мене и между земята. И когато напратя облак на земята, ще се яви дъгата ми в облака, и ще си спомня моя завет, който е между мене и между вас, и между всяка душа, живееща във всяка плът, и водата няма вече да стане на потоп, за да изтреби всяка плът. И дъгата ми ще бъде в облака, и аз ще я видя, и ще си спомня вечния завет между Бога и между земята, и между всяка душа, живееща във всяка плът, която е на земята. И рече Бог на Ноя, това е знакът на завета, що сключих между мене и между всяка плът, която е на земята. Ноевите синове, които излязоха от ковчега, бяха Сим, Хам и Яфет. Хам беше баща на Ханаана. Тези тримата бяха Ноеви синове, и от тях се насели цялата земя. Ной започна да обработва земята и насади лозе. И пи вино, опи се и лежеше гол в шатрата си. И Хам, баща на Ханаана, видя голотата на баща си и излезе то обади на двамата си братя. А Сим и Яфет взеха дреха и като я метнаха на рамената си, тръгнаха за днешком и покриха голотата на баща си. Лицата им бяха обърнати назад и те не видяха голотата на баща си. Когато отрезвя Ной от виното си и узна, що бе сторил над него по-малкият му син, рече, проклет да е Ханаан, ще бъде роб на робите у братята си. После рече, благословен да е Господ Бог на Сима, а Ханаан ще му бъде роб, да разшири Бог и Яфета, и той да се посели в шатрите Симови, а Ханаан ще му бъде роб. И живя Ной след потопа 350 години, а всички дни на Ноя бяха 950 години, след това умря. Глава 10. Ето родословието на Ноевите синове. Сима, Хафета и Яфета. След потопа родиха им се деца. Яфетови синове – Гомер, Магот, Мадай, Яван или Елиса, Тувал, Мештех и Тирас. Гомерови синове – Аскенас, Рифат и Тогарма. Яванови синове – Елиса, Тарсис, Хитим и Доданим. От тие се населиха островите на народите, земите им, всеки според езика си, според племето си, в народите си. Хамови синове – Хуш, Мицраим, Фут и Ханаан. Хушови синове – Сева, Хавила, Сафта, Раама и Сафтеха. Раамови синове – Шева и Дедан. Хуш роди и Нимрода. Той взе да става силен на земята. Той беше силен ловец пред Господа Бога, затова си и казва – силен ловец като Нимрода пред Господа Бога. И с първом царството му се състоеше от Вавилон, Ерех, Акад и Халне, земята Сенаар. От тая земя излезе Асуд и съгради Ниневия, Реховод, Ир, Калах и Ресен между Ниневия и Калах, който е голям град. От Мицраима произлязоха Лудим, Анамим, Легавим, Нафтухим, Патрусим, Каслухим, одето произлязоха филистимци и Кавторим. От Ханаана се родиха Сидон, негов първенец Хет, Евусей, Аморей, Гергесей, Евей, Аркей, Синей, Арвадей, Цемарей и Химатей. Посетне племената ханаански се пръснаха. И пределите на хананейци бяха от Сидон към Герар до Газа, оттам към Содом, Гомора, Адма и Цевоим до Лаша. Тия са хамовите синове според племената им, според езиците им, в земите им, в народите им. Деца имаше и Сим, баща на всички синове Еверови, по-стар брат на Яфета. Симови синове – Елам, Асур, Арфаксат, Лут, Арам и Кайнан. Аврамови синове – Уц, Хул, Гетер и Маш. Арфаксат роди Кайнана, Кайнан роди Сала, Сала роди Евера. На Евера се родиха двама синове. Името на единия беше Фалек, защото в негови дни земята беше разделена. Името на брат му
Йоктан. Йоктан роди Алмодада, Шалефа, Хацамървета, Яраха, Гадорама, Узала, Дикла, Овала, Авимайла, Шева, Офира, Хавила и Йована. Всички те са Йоктанови синове. Селищата им бяха от Меша до Сефар, източна планина. Тия са синове Симови според племената им, според езиците им, в земите им, според народите им. Това са племената на синовете Ноеви, според родовете им, в народите им. От тях се разпространиха народите по земята след потопа. Глава 11. По цялата земя имаше един език и един говор. Като се дигнаха от изток, те намериха равнище в Сенаарската земя и се заселиха там. И рекоха един други му: «Хайде да направим тухли и да ги изпечем на огън». И тухлите им служиха вместо камъни, а земната смола вместо вар. И рекоха: «Хайде да си съградим град и кула висока до небето и да си спечелим име, преди да се пръснем по лицето на цялата земя». Тогава Господ слезе да види града и кулата, що градяха синовете човешки. И рече Господ: «Ето, един народ са, и всички имат един език, а на какво са почнали да правят, и няма да се откажат от онова, що са намислили да правят. Нека слезем и смесим там езиците им тъй, че един да не разбира езика на други го». И пръсна ги Господ оттам по цялата земя, и те спряха да зидат града и кулата. Затова му е дадено име Вавилон, понеже там Господ смеси езика на цялата земя, и оттам ги пръсна Господ по цялата земя. Ето родословието Симово. Сим беше на 100 години и роди Афраксада 2 години след потопа. След рождението на Афраксада Сим живя 500 години и роди синове и дъщери и умря. Арфаксад живя 35 и роди Каина. След рождението Каиново Афраксад живя 330 години и роди синове и дъщери, после умря. Кайнан живя 130 години и роди Сала. След рождението на Сала Арфаксад Каинан живя 403 години и роди синове и дъщери и умря. Сала живя 30 години и роди Евера. След рождението Еверово Сала живя 403 години и роди синове и дъщери и умря. Евер живя 34 години и роди Фалека. След рождението Фалеково Евер живя 430 години и роди синове и дъщери и умря. Фалек живя 30 години и роди Рагава. След рождението на Рагава Фалек живя 209 години и роди синове и дъщери и умря. Рагав живя 32 години и роди Серуха. След рождението Серухово Рагав живя 207 години и роди синове и дъщери и умря. Серух живя 30 години и роди Нахора. След рождението на Хорово Серух живя 200 години и роди синове и дъщери и умря. Нахор живя 29 години и роди Тара. След рождението на Тара Нахор живя 119 години и роди синове и дъщери и умря. Тара живя 70 години и роди Аврама, Нахора и Арана. Ето родословието на Тара. Тара роди Аврама, Нахора и Арана. Аран роди Лота. И умря Аран при баща си Тара, земята, в която се роди в Ур-Халдейски. Аврам и Нахор си взеха жени. Аврамовата жена се казваше Сара, Нахоровата жена се казваше Милка, дъщеря на Арана, баща на Милка и на Иска. И Сара беше неплодна и бездетна. Тара взе сина си Аврама, внука си Лота, син Аврамов, и снаха си Сара, жена на сина му Аврама, и излезе с тях от Ур-Халдейски, за да отидат в Ханаанската земя, но като дойдоха до Харан, останаха там. И дните на Тара в Харанската земя бяха 205 години и умря Тара в Харан. Глава 12. И рече Господ на Аврама: «Излез от твоята земя, от твоя род и от дома на баща си, та иди в земята, която ще ти покажа, и аз ще произведа от тебе голям народ, ще те благословя и ще възвелича името ти, и ти ще бъдеш благословен. Аз ще благославям уния, които те благославят, и ще прокълна уния, които те злословят, и в тебе ще бъдат благословени всички земни племена». И тръгна Аврам, както му каза Господ, а с него тръгна и Лот. Аврам беше на 75 години, когато излезе от Харан. И взе Аврам със себе си жена си Сара, братанеца си Лота и всички имот, що бяха спечелили,
и колкото души бяха придобили в Харан, и излязоха, за да идат в Ханаанската земя, и стигнаха в Ханаанската земя. Авраам премина надлъж тая земя, до мястото Сихем, до дъбравата море. В тая земя тогава живееха хананейци. И яви се Господ на Авраама и му рече: «Тая земя ще дам на потомството ти». И съгради там Авраам жертвеник на Господа, който му се яви. Оттам той тръгна към планината на изток от Ветил и постави шатрата си тъй, че Ветил оставаше на запад, а Гай на изток, и съгради там жертвеник Господу и призова името на Господа, който бе му се явил. И дигна се Авраам, та продължи пътя си към юг. И настана глад в оная земя. И слезе Авраам в Египет, да поживее там, понеже гладът се усили в оная земя. А когато се приближаваше до Египет, рече на жена си Сара: «Ето, аз зная, че ти си жена хубава, и египтяни, като те видят, ще рекат: „Тази е негова жена“, и ще ме убият, а тебе ще оставят жива. Затова кажи, че си ми сестра, та да помина добре покрай тебе и да ми остане жива душата чрез тебе.“ И когато дойде Авраам в Египет, египтяни видяха, че Сара е много хубава жена. Видяха я и фараоновите велможи, и я похвалиха на фараона, и я взеха в дома фараонов. И покрай нея Авраам поминуваше добре, и той имаше дребен едър добитък и осли, слуги и слугини, мъски и камили. Но Господ порази с тежки удари фараона и дома му, поради Сара, жената Аврамова. Тогава фараонът повика Аврама и рече: „Какво стори с мене? Защо ми не обади, че тя е твоя жена? Защо каза: „Сестра ми е“? Аз щях да си я взема за жена, а сега нати жената, вземи я и си върви.“ И отреди фараонът за него човеци, та изпроводиха него и жена му и всичко, що имаше, и Лота с него. Глава 13. И дигна се Авраам от Египет, той и жена му, и всичко, що имаше, и Лот с него, към юг. Авраам беше много богат с добитък, със сребро и със злато, и продължи пътуванията си от юг до Ветил, до мястото, гдето по-рано беше шатрата му, между Ветил и Гай, до мястото на жертвеника, който бе там най-напред съградил, и там призова Авраам името Господне. И Лот, който пътуваше с Авраама, също имаше дребен и едър добитък и шатри, и земята беше тясна за тях, за да живеят заедно, понеже имотът им беше тъй голям, че не можаха да живеят заедно. И стара караница между пастирите на Аврамовия добитък и пастирите на Лотовия добитък, в оная земя живееха тогава хананейци и ферезейци. И рече Аврам на Лота: „Не бива да има караница между мен и тебе, и между моите пастири и твоите, понеже сме роднини. Не е ли цялата земя пред тебе? Отдели се от мене. Ако идеш ти наляво, аз надясно, ако пък ти надясно, аз наляво.“ Лот дигна очи и видя цялата околност Йорданска, която преди Господ да съсипе Содом и Гомора, цяла до Сигор се напояваше с вода, като рая Божи, като египетската земя. И Лот си избра цялата Йорданска околност и потегли Лот към изток, и тъй те се отделиха един от друг. Авраам се настани в Ханаанската земя, а Лот се настани в градовете на околността и разпъна шатри до Содом. А содомските жители бяха лоши и много грешни пред Господа. И рече Господ на Авраама, след като Лот се отдели от него: „Дигни очи и от мястото, дето си сега, погледни към север и юг, към изток и запад, защото цялата земя, която виждаш, на тебе ще я дам, и на потомството ти довека, и ще направя потомството ти като земния пясък. Ако някой може да избори земния пясък, ще бъде изброено и твоето потомство. Стани, изходи тая земя надлъж и нашир, защото аз на тебе ще я дам, и на потомството ти завинаги.“ И вдигна Авраам шатрата си и отиде да се засели в дъбравата Мамре, що е в Хеврон, и там съгради жертвеник Господу. Глава 14. И в уния дни сенаарският цар Амрафел, еласарският цар Ариох, еламският цар Кедорлаумер и гуимският цар Тидал, всички тия царе тръгнаха на война против Бера, цар Содомски, против Бирша, цар Гоморски, Шинава, цар на Адма, Шемевра, цар Севуимски, и против царя на Бела,
сиреч на Сигор. Всички тие се съединиха в долина Сидим, гдето е сега Солено море. 12 години бяха те подчинени на Кедорламеера, а в 13-та година възстанаха. В 14-та година дойде Кедорлаомер и царете, които бяха с него, и поразиха рефаимци в Аштерот Карнаим, зузимци в Хам, емимци в Шаве Кириатим и хорейци в планината им Сеир до Елфаран, що е при пустинята. И като се върнаха оттам, дойдоха при извора Мишпат, сиреч Кадес, и съсипаха цялата земя Амаликитска, също и аморейците, които живееха в Хацацон Тамар. Тогава царят Содомски, царят Гоморски, царят на Адма, царят Севоимски и царят на Бела, сиреч на Сигор, потеглиха и влязоха в бой с тях в долина Сидим. С Кедорлаомера, цар Елански, Тидала, цар Гоимски, Амрафела, цар Сенаараски, Ариоха, цар Еласарски, четирма царе против петима. А в долина Сидим имаше много сморени ями. И царете Содомски, в Гоморски, като удариха на бяг, паднаха в тях, а останалите побягнаха в планините. Победителите взеха всичкия имот на Содом и Гомора и всичката им храна и си отидоха. Взеха и Лота, Аврамов братанец, който живееше в Содом, и имота му, и си отидоха. А един от тия, които се бяха избавили, дойдето обади на еврея на Аврама, който живееше тогава в дъбравата на амореца Мамре, брат Ешколов и брат Анеров, Аврамови съюзници. Аврам, като чу, че сродникът му Лот е взет в плен, въоръжи своите 318 слуги, родени в дома му, и гони неприятелите до Дан, и като раздели дружината си, нападна върху тях нощем, той и слугите му, разби ги, и ги гони дори до Хива, която е отляво на Дамаск. И върна всички имоти сродника си Лота, върна и имота му, както и жените и народа. Когато той се връщаше подир разбиване при Кедорлаомера и на царете, които бяха с него, Содомският цар излезе да го посрещне в долина Шаве, която е сега царска долина. И Мелихседек, цар Салимски, изнесе хляб и вино. Той бе свещеник на Бога Всевишни и благослови го и рече: благословен да бъде Аврам от Всевишния Бог, владетелен на небето и земята, благословен да бъде и Бог Всевишни, който предаде в твоите ръце враговете. Аврам му даде десетата част от всичко. И рече Содомският цар на Аврама: дай ми човеците, а имота вземи за себе си. Но Аврам рече на Содомския цар: дигам ръката си към Господа Бога Всевишни, владетеля на небето и земята, че дори нишка и ремикото буща не ще взема от всичко твое, за да не речеш, обогатих Аврама, освен онова, що момците изядоха, и освен дела, принадлежащ на мъжете Анер, Ешкол и Мамре, които ходиха с мене, те нека вземат своя дял. Глава 15. Подир тия събития биде слово Господне към Аврама във видение нощем и казваше: не бой се, Авраме, аз съм твой щит, твоята награда ще бъде твърде голяма. Аврам рече: владико Господи, какво ще ми дадеш? Аз оставам бездетен, разпоредник в дома ми е Елиезер от Дамаск. И пак рече Аврам: ето, ти ми не даде потомство, и на мой наследник ще бъде домочадецът ми, сиреч роб, роден в дома на господаря. И биде слово Господне към него и му казваше: той няма да ти бъде наследник, но оне, който произлезе от твоите чресла, той ще ти бъде наследник. Па го изведе навън и му рече: погледни към небето и изброй звездите, ако можеш ги изброи. И му рече: толкова ще бъдат твоите потомци. Аврам повярва на Господа и това му се вмени за оправдание. И му рече: аз съм Господ, който ти изведох от Урхалдейски, за да ти дам да владееш тая земя. Той рече: владико Господин, по какво ще позная, че ще я владея? Господ му рече: вземи ми 3-годишна телица, 3-годишна коза, 3-годишен овен, горголица и млад гълъб. Взе той всички тия, разсече ги понаполовина и тури една част срещу друга, само птиците не разсече. И налетяха върху труповите грабливи птици, но Аврам ги разпъждаше. По зале слънце налегна Аврама тежък сън,
И ето взе го ужас и голям мрак. И рече Господ на Аврама, знай, че твоите потомци ще бъдат пришълци, не в своя земя, ще ги поробят и ще ги угнетяват 400 години, но аз ще съдя народа, който ще ги пороби, след това те ще излязат за насам с голям имот, а ти ще отидеш при отците си с миром и ще бъдеш погребан в добра старост. Четвъртият род, те ще се върнат тука, защото беззаконията на аморейци още не са стигнали до върха си. Щом зайде слънце и настана мрак, ето дим като че от пещ и огнен пламък преминаха между разсечените животни. В тоя ден сключи Господ завет с Аврама, като рече: на твоето потомство аз давам тая земя, от египетската река до голямата река, река Ефрат. Кенейци, кенезейци, кедномейци, хетейци, ферезейци, рефаимци, аморейци, хананейци, евейци, гергесейци и невусейци. Глава 16. Но Сара, жена на Аврама, не му раждаше. Тя имаше слугиня египтенка на име Агар. И рече Сара на Аврама: ето Господ заключи утробата ми, за да не раждам. Затова влез при слугинята ми. Може би ще имам деца от нея. Аврам послуша думите Сарини. След като Аврам бе преседял 10 години в Ханаанската земя, Аврамовата жена Сара взе слугинята си египтенката Агар и я даде на мъжа си Аврама за жена. Той влезе при Агар и тя зачена, а като видя, че зачена, тя взе да презира господарката си. И рече Сара на Аврама: за обидата ми ти си виноват. Аз дадох слугинята си в твоите обятия, а тя, като видя, че зачена, взе да ме презира. Нека Господ бъде съдия между мене и тебе. Аврам рече на Сара: ето, твоята слугиня е в ръцете ти, прави с нея каквото щеш. И Сара взе да я притеснява, и тя побегна от нея. И ангел Господен я намери при извора в пустинята, при извора на пътя към Сур. И рече ангелът Господен: Агар, слугино Сарина, откъде си дошла и къде отиваш? Тя отговори: бягам от лицето на господарката си, Сара. Ангелът Господен й рече: върни се при господарката си и се покори. И пак й рече ангелът Господен: ще умножа и преумножа твоето потомство тъй, че от множество не ще може да си изброи. И още й рече ангелът Господен: ето ти си трудна и ще родиш син, и ще го наречеш с име Измаил, защото Господ чу твоето страдание. Той ще бъде между човеците като див осел, ръцете му ще бъдат против всички, и ръцете на всички против него, ще живее пред лицето на всичките си братя. И нарече Агар Господа, който й говореше с това име: ти си Бог, който благосклонно ме погледна, за това, защото тя си рече: наистина тук видях изотзад оногова, който благосклонно ме погледна. Затова той извор се нарече Берлахайруи, сиреч, извор на живия, който благосклонно ме поглежда. Той се намира между Кадес и Барет. Агар роди Аврамо син, и Аврам нарече сина си, който се роди от Агар, с име Измаил. Аврам беше на 86 години, когато Агар му роди Измаила. Глава 17. Аврам беше на 99 години и Господ се яви на Аврама и му рече: аз съм Бог всемогъщи, ходи пред мен и бъди непорочен, и ще сключа моя завет между мене и тебе, и много, твърде много ще те размножа. Тогава Аврам падна ничком, а Бог продължаваше да говори с него и рече: аз съм, и ето заветът ми с тебе, ти ще бъдеш баща на много народи, и няма вече да се наричаш Аврам, а ще бъде името ти Авраам, защото ще те направя баща на много народи. И много, твърде много ще те разплодя, и ще произведа от тебе народи, и царе ще произлязат от тебе. И моя съвет между мене и тебе, и между твоите потомци подир тебе в родовете им, аз ще направя завет вечен, за да бъда Бог на тебе и на твоите потомци след тебе, и ще дам на тебе и на твоите потомци след тебе на земята, по която странстваш, цяла ханаанска земя за вечно владение, и ще им бъда Бог. И рече Бог на Авраама: а ти запази моя завет, ти и твоите потомци след тебе в родовете им. Този е моят завет, който трябва да пазите между мене и вас и между твоите потомци след тебе в родовете им, целият мъжки пол у вас да бъде обрязан. Обрязвайте крайната си плът, това ще бъде знак на завета между мене и вас.
на осмия ден след рождението, да бъде обрязан между вас, във вашите родове, всеки младенец от мъжки пол, както роденият в дома, така и купеният със сребро от някой друго племенник, който не е от твое семе. Непременно да бъдат обрязани и роденият домът и купеният с твое сребро, и моят завет ще бъде върху тялото ви завет вечен. А необразеният от мъжки пол, който не обреже крайната си плът на осмия ден, тая душа ще се изтреби измежду народа си, защото той е нарушил завета ми. И рече Бог на Авраама, жена си Сара не наричи Сара, но да бъде името й Сарра. Аз ще я благословя и ще ти дам от нея син, ще я благословя и ще произлязат от нея народи и царе на народи ще произлязат от нея. И падна Авраам ничком, засмя си и каза в себе си, нима от 100 годишен ще произлезе син и 90 годишната Сарра нима ще роди? И рече Авраам Богу, о дано поне Измаил да бъде жив пред твоето лице. А Бог рече на Авраама, так му Сарра жена ти ще роди син и ще му наречеш името Исаак и ще направя завета си с него завет вечен, че ще бъда Бог нему и на потомството му след него. И за Измаила те послушах, ето, аз ще го благословя и ще го наплодя, и много, твърде много ще го умножа, 12 князе ще се родят от него и ще произведа от него голям народ. Но завета си ще сключа с Исаака, когато ще те роди Сарра до година по това време. Тогава Бог престана да говори с Авраама и се издигна от него, и взе Авраам сина си Измаила, и всички родени в дома му, и всички купени със среброто му, всички човеци от мъжки пол в Авраамовия дом, и обряза крайната им плът в същия оне ден, както му каза Бог. Авраам беше на 99 години, когато му бе обрязана крайната плът, а син му Измаил беше на 13 години, когато му бе обрязана крайната плът. В оне същия ден бяха обрязани Авраам и син му Измаил, и с него заедно бяха обрязани всички от мъжки пол в дома му, както родените в дома, така и купените със сребро от другоплеменници. Глава 18. И яви се Господ на Авраама в Дъбрава Мамре, когато той седеше при входа на шатрата си през дневната жега. Той дигна очите си и погледна, и ето трима мъже стоят срещу него, като ги видя затече си от входа на шатрата си, да ги посрещне и се поклони до земи, и рече, Господарю, ако съм намерил благоволение пред очите ти, не отминавай твоя раб. Ще донесат малко вода, ще умият нозете ви и ще си почините под това дърво. Аз пък ще донеса хляб и вие ще подкрепите сърцата си. След това вървете по пътя си, защото за това именно минахте край вашия раб. Те рекоха, стори, както казваш. И затече се Авраам в шатрата при Сарра и рече, замеси по-скоро 3 сати от най-доброто брашно и направи пресни пити. А Авраам се затече при стадото, взе едно младо и добро теле, и го даде на слугата, и той побърза да го сготви. И взе масло и мляко, и изготвеното теле, и ги сложи пред тях, а сам стоеше при тях под дървото, и те ядоха. Тогава го попитаха, де е жена ти Сарра? Той отговори, тук в шатрата. И един от тях рече, аз пак ще дойда при тебе до година по това време, и жена ти Сарра ще има син. А Сарра слушаше при входа на шатрата зад него. Авраам и Сарра бяха стари и в преклонна възраст, и на Сарра беше престанало обикновеното у жените. Сарра се засмя в себе си и рече, аз ли ще имам тази утеха, след като устарях, па и господарят ми е стар. И рече Господ на Авраама, защо Сарра се засмя в себе си и каза, нима наистина мога да родя, когато съм устаряла? Има ли нещо мъчно за Господа? В уреченото време, до година, аз ще бъда от тебе и Сарра ще има син. Но Сарра не се призна, а рече, не съм се смяла, защото тя се бе оплашила. Той обаче и рече, не, ти се засмя. И станаха уния мъже и тръгнаха оттам към Содом и Гомора, а Авраам отиде с тях да ги изпроводи. И рече Господ, ще скрие ли от Авраама, моя раб, каквото искам да направя? От Авраама именно ще произлезе народ велик и силен, и чрез него ще бъдат благословени всички народи на земята, защото аз го избрах, за да заповядва на синовете си и на своя дом след себе си, да ходят по пътя Господен и да вършат правда и съд, и Господ ще изпълни над Авраама всичко, що бе казал за него. И рече Господ, голям е поплакът против Содом и Гомора, и грехът им е твърде тежък. Ще сляза и ще видя,
дали постъпват тъкмо тъй, какъвто е поплакът против тях, който стига до мене или не, ще узная. И като потеглиха мъжете оттам, отидоха в Содом. Авраам пък стоеше още пред лицето на Господа. Тогава Авраам се приближи и рече: «Нима ще погубиш праведника с нечестивица заедно, и с праведния да стане същото, каквото с нечестивия. В този град може би има 50 праведника, нима ще погубиш и не ще да пожалиш всичкото това място заради 50-те праведници, ако се намират в него. Не може да бъде ти да постъпиш тъй, че да погубиш праведника с нечестивица заедно, та същото да стане с праведния, каквото е с нечестивия. Не може да бъде това от тебе. Съдията на цялата земя ще постъпи ли неправосъдно?» Господ рече: «Ако намеря в град Содом 50 праведника, заради тях ще пожаля целия град и всичкото това място.» Авраам отговори: «Ето, реших се да говоря на Господа, аз, който съм прах и пепел. Може би до 50-те праведници да не достигнат 5? Нима заради 5-те ти ще погубиш целия град?» Той отговори: «Няма да го погубя, ако намеря там 45. Авраам продължаваше да говори с него и рече: «Може би ще се намеря там 40. Той отговори: «Няма да направя това и заради 40-те. И рече Авраам, за да не прогневи Господа, за гдето ще говоря: «Може би ще се намеря там 30. Той рече: «Няма да направя това, ако се намерят там 30. Авраам рече: «Ето, аз се реших да говоря на Господа, може би ще се намеря там 20. Той отговори: «Няма да погубя и заради 20-те. Авраам рече, за да не се прогневи Господ, за гдето ще кажа още веднъж: «Може би ще се намеря там 10. Той отговори: «Няма да погубя и заради 10-те. И Господ си тръгна, като престана да говори с Авраама. Авраам пък се върна на мястото си. Глава 19. И дойдоха двамата ангели в Содом вечерта, когато Лот седеше при содомските порти. Като ги видя Лот, стана да ги посрещне, поклони се с лице до земи и рече: «Господари мои, отбийте се в дома на вашия раб, пренощувайте и умийте нозете си, и като станете утре заран, ще продължите пътя си.» Но те отговориха: «Не, ние ще нощуваме на улицата.» Но той настойно ги придумваше, и те тръгнаха след него и дойдоха у дома му. Той ги нагости и им опече пресни пити, и те ядоха. Още не бяха легнали да спят, и градските жители, содомци, млади и стари, целият народ от всички краища на града, заобиколиха къщата, извикаха Лота и му думаха: «Де са човеците, които дойдоха при тебе да нощуват? Изведи ни ги да ги познаем.» Лот излезе при тях до входа, заключи вратата подири си и рече им: «Братя мои, не правете зло. Ето, имам две дъщери, които още мъж не са познали. По-добре тях да изведа при вас и правете с тях каквото искате, само на тия човеци не правете нищо, понеже са дошли под покрива на къщата ни.» Но те му казаха: «Дръпни се от тука», и рекоха: «Пришалец е, а иска да съди. Сега ще постъпим с тебе по-лошо, отколкото с тях.» И навалиха силно върху този човек, върху Лота, па се приближиха да струшат вратата. Тогава ония мъже протегнаха ръце и вкараха Лота при себе си в къщи, па заключиха вратата на къщата и поразиха човеците, които бяха при вратата на къщата, от малък до голям, със слепота, тъй че те се изпомъчиха да търсят вратата. Тогава ония мъже рекоха на Лота: «Кого други го имаш още тук, било зет, било твои синове или твои дъщери, и който да е твой в града, всички изведи от това място, защото ние ще съсипем това място. Голям поплак има против жителите му пред Господа, и Господ ни прати да го погубим.» Тогава Лот излезе и говори с зетовите си, които щяха да вземат дъщерите му, и рече: «Станете те, излезте от това място, защото Господ ще съсипе този град.» Но на зетовите му се стори, че се шегува. Щом пукна зора, ангелите подканиха Лота да бърза и му казаха: «Стани, вземи жена си и двете си дъщери, които са при тебе, за да не погинеш поради беззаконието на града.» И понеже той се бавеше, мъжете, ангелите, по Господня милост към него, взеха за ръка него, жена му и двете му дъщери, и го изведоха да го оставиха вън от града. А когато ги изведоха навън, един от тях рече: «Спасявай душата си, не поглеждай назад, и ни да не се спирай в тая околност, спасявай се в планината, за да не погинеш.» Но Лот им отговори: «Не, Господи,
Ето, твоят раб намери благоволение пред очите ти, и велика е твоята милост, която си направил с мен, че ми спаси живота, но аз не мога се спаси в планината, да не би да ви постигне зло и умра. Ето, по-близо е да бягам в този град, който е малък. Ще побегна там, той е малък, и животът ми заради тебе ще се запази. И му рече, ето, за твоя угода ще направи и това. Няма да съсипе града, за който ти говориш. Побързай, спасявай се там, защото аз не мога да свърша делото, докле ти не стигнеш там. Затова е и наречен той е град Сигор. Слънцето изгря над земята, и Лот стигна в Сигор. Тогава Господ изля върху Содом и Гомора, като дъжд, жупел и огън от Господа от небето, и съсипа тия градове и цялата околност, и всички жители на тия градове, и всички растения земни. А Лотовата жена погледна назад и се превърна в солен стълб. Сутринта рано стана Авраам и отиде на мястото, дето бе стоял пред лицето на Господа, и погледна към Содом и Гомора и към целия простор наоколо и видя, ето, дим се дигаше от земята, като дим от пещ. Когато Бог съсипваше всички градове по оная околност, спомни си Бог за Авраама и изпрати Лота изсред съсипните, когато разоряваше градовете, дето живееше Лот. Лот излезе от Сигор и заживя в планината, и с него заедно двете му дъщери, понеже се боеше да живее в Сигор, и живееше в пещера, и с него заедно двете му дъщери. И по-голямата каза на по-малката, баща ни е стар, и няма човек на земята да влезе при нас според обичая на цялата земя, и тъй, хайде да упоим баща си из вино и да преспим с него, та да възстановим племе от баща си. И упоиха баща си с вино в оная нощ, и влезе по-голямата и спас баща си в оная нощ, а той не узна, кога е легнал и кога е станала. На другия ден по-голямата рече на по-малката, ето, аз спах вчера с баща си, да го поим с вино и тая нощ, и ти влез, спи с него, и ще възстановим племе от баща си. И упоиха баща си с вино, и тая нощ, и влезе по-малката и спа с него, и той не узна, кога е легнала и кога е станала. И заченаха двете Лотови дъщери от баща си, и по-голямата роди син, и му нарече името Моав, като каза, той е от моя баща, той е баща на моавитци и до днес. И по-малката, тъй също роди син, и му нарече името Бен-Ами, като каза, той е син на моя род, той е баща на амонитци и до днес. Глава 20. Авраам тръгна откъм към юг и се насели между Кадес и Сур и престоя временно в Герар. И рече Авраам за жена си Сарра, тя ми е сестра, защото се страхуваше да каже, че му е жена, да не би жителите на оня град да го убият за нея. И герарският цар Авимелех прати и взе Сарра. И дойде Бог при Авимелеха нощем на съни и му рече, ето ти ще умреш поради жената, която си взел, защото тя си има мъж. А Авимелех не беше се докоснал до нея и рече, Господи, нима ще погубиш оногова, който не знаеше това и невинния народ. Нали сам той ми рече, тя ми е сестра, и тя сама рече, той ми е брат. Аз направих това с просто сърце и с чисти ръце. И рече му Бог на съне, и аз зная, че си направил това с просто сърце, и те удържах от грях пред мене, затова и не те допуснах да се докоснеш до нея. А сега върни жената на мъжа й, защото той е пророк. Ще се помоли за тебе и ти ще бъдеш жив. Ако пък я не върнеш, знай, че непременно ще умреш ти и всички твои. И стана Авимелех сутринта рано, повика всичките си слуги и им разказа да чуят всички тия думи. И всички тия хора много се оплашиха. И Авимелех повика Авраама и му рече, какво направи ти с нас? С какво съгреших аз против тебе? Да щеше да нанесеш голям грях върху мене и върху царството ми. Ти направи с мене работи, каквито не се правят. И Авимелех рече Аврааму, какво имаше на ум, когато стори това нещо? Авраам рече, помислих, че в това място няма страх Божий и че ме убият за жена ми. Па тя и наистина ми е сестра, тя е дъщеря на моя баща, само че не е дъщеря на майка ми и стана моя жена. Когато Бог ми изведе от бащини ми дом да странствам, аз и рекох, направи ми това добро, в което място отидем, навред казвай за мене, той ми е брат. Тогава Авимелех взе
1000 сикли сребро и дребен едър добитък и слуги и слугини, и ги даде на Авраама, па върна и жена му Сарра. И рече Авимелех на Авраама: ето отпреди ти моята земя, живей, дето ти е воля. А на Сарра рече: ето аз дадох на брата ти 1000 сикли сребро. Ето това е на тебе було за очите пред всички, които са с тебе, и пред всички си оправдана. И помоли се Авраам Богу, и Бог изцери Авимелеха и жена му и слугините му, и те взеха да раждат, защото Господ бе заключил всички утроби в дома Авимелехов поради Авраамовата жена Сарра. Глава 21. И Господ погледна милостно към Сарра, както бе рекал, и направи Господ на Сарра, както бе говорил. Сарра зачена и роди Авраамо син, в старините му, тъкмо по времето, за което му бе говорил Бог. И Авраам нарече си име Исаак, сина си, който му се роди и когото му роди Сарра, и обряза Авраам сина си Исаака в осмия ден, както му бе заповядал Бог. Авраам беше на 100 години, когато му се роди син му Исаак, и рече Сарра: смях ми стори Бог, който чуе за мене, ще се разсмее. И пак каза: кой би рекал на Авраама: Сарра ще кърми деца, защото родих син в старините му. Детето порасна и го отбиха, и Авраам даде голяма гощавка дене, когато отбиха сина му Исаака. Видя Сарра, че синът, когото египтенката Агар бе родила Аврааму, се присмива на сина Исаака, и рече на Авраама: изпъди тая рубиня и сина й, защото синът на тая рубиня не бива да наследи заедно с моя син Исаака. Това се видя Аврааму много тежко поради сина му Измаила, но Бог рече на Авраама: не се огорчавай за момчето и рубинята ти, за всичко, което ти каже Сарра, слушай думата й, защото от Исаака потомство ще се назове с твое име, и от сина на рубинята аз ще произведа голям народ, защото той е твое семе. Авраам стана сутринта рано, взе хляб и мяг с вода, и даде на Агар, като и тури на Рамо, даде и момчето и я изпрати. Тя тръгна и се заблуди в пустиня Вирсавия. Водата в мяха се свърши, и тя остави детето под един храст. И отиде, та седна надалеч, колкото един стрелей от лък, защото тя рече: не искам да видя смъртта на детето. И седна надалечко срещу него и викната заплака. И Бог чу гласа на момчето, оттам дето беше то, и ангел Божий от небето извика на Агар и рече: що ти е, Агар, не бой се. Бог чу гласа на момчето оттам дето е то. Стани, дигни момчето и го хвани за ръка, защото аз ще произведа от него голям род. И Бог ѝ отвори очите, и тя видя кладенец с жива вода, и отиде да напълни мяха с вода и напои момчето. И Бог беше с момчето, и то порасна и заживя из пустинята и стана стрелец лък. Той живееше в пустиня Фаран, и му взе майка му жена от египетската земя. И в онова време Авимелех, със свата Ахузата и воеводата си Фихол, рече на Авраама: Бог е с тебе във всичко, каквото правиш. А сега закълни ми се тук в Бога, че ти няма да покостиш нито на мене, нито на сина ми, нито на внука ми. И както аз добре постъпих с тебе, тъй и ти ще постъпваш с мене и със земята, в която си гост. И рече Авраам: заклевам се. Тогава Авраам укоряваше Авимелеха за водния кладенец, що бяха отнесли Авимелеховите слуги. А Авимелех му каза: не зная кой е сторил това, пък ти не ми си обадил, аз дори не съм чувал за това досега. И взе Авраам дребен и едър добитък и даде на Авимелеха, и двамата сключиха съюз. И отлъчи Авраам 7 женски агнета от стадото на дребния добитък, и Авимелех рече Аврааму: за какво са тука тия 7 женски агнета от стадото овци, които си отлъчил? Авраам отговори: вземи от ръката ми тия 7 женски агнета, та да ми бъдат за свидетелство, че аз съм изкопал този кладенец. Затова той нарече това място Вирсавия, понеже там и двамата се клеха. Изключиха съюз в Вирсавия, и стана Авимелех и сватът му Ахузат и войводата му Фихол, и се върнаха в филистимската земя. И насади Авраам при Вирсавия Дъбрава, и призова там името на Господа, вечния Бог, и живя Авраам в филистимската земя, като странник много дни. Глава 22. Подир тия събития, Бог, изкушавайки Авраама, му рече: Аврааме! Той отговори: ето ме. Бог рече:
вземи едничкия си син Исаака, когато ти обичаш, и иди в земя Мория, и там го принеси в жертва, всесъжение на една от планините, която ще ти покажа. Авраам стана сутринта рано, оседла ослето си, взе със себе си двама от своите слуги и сина си Исаака, нацепи дърва за всесъжението и станата отиде на мястото, за което Бог му говори. На третия ден Авраам дигна очи и видя отдалеч мястото. И рече Авраам на слугите си: останете вие тук с ослето, пък аз и син ми ще отидем там, ще се поклоним и ще се върнем при вас. И взе Авраам дърва за всесъжението и натовари сина си Исаака, взе в ръце огън и нож и тръгнаха двамата заедно. Тогава Исаак проговори на баща си Авраама и рече: тате. Той отговори: ето ме, синко. Той рече: ето огънят и дървата, а де е агнето за всесъжение? Авраам рече: Бог ще си предвиди, синко, агне за всесъжение. И вървяха нататък двамата заедно. И стигнаха до мястото, за което му бе казал Бог, и направи там Авраам жертвеник, наслага дървата, и като свърза сина си Исаака, тури го на жертвеника върху дървата. Тогава Авраам протегна ръка и взе ножа, за да заколи сина си. Но ангел Господен му викна от небето и рече: Аврааме, Аврааме! Той отговори: ето ме. Ангелът рече: не дигай ръка върху момчето и не прави му нищо, защото сега познах, че се боиш от Бога и не пожали едничкия си син за мене. Повдигна Авраам очи и видя, ето отзаде му овен, който се бе заплял с рогата си в гъстака. Авраам отиде, взе овена и го принесе всесъжение вместо сина си Исаака. И нарече Авраам онова място Йехова Ире, си реч Господ ще предвиди, затова и сега се казва, на планината Господ ще предвиди. И ангел Господен втори път викна Авраама от небето и рече: кълна се в мене си, казва Господ, че понеже ти направи той нещо и не пожали за мен едничкия си син, аз ще благословя и преблагословя, ще размножа и преумножа твоето семе, както небесните звезди и както пясъка по морския бряг, и твоето семе ще завладее градовете на враговете си. И ще бъдат благословени и твоето семе всички земни народи, за дето послуша гласа ми. И върна се Авраам при слугите си, и стигнаха, то отидоха заедно във Вирсавия, и настани се Авраам във Вирсавия. След тия случки известиха на Авраама, както казаха: ето и Милка роди на брата ти на хора синове, Уца негов правенец, Вуза негов брат, Кемуила баща Аврамов, Кеседа, Хазо, Пилдаша, Илдафа и Ватуила. От Ватуила се роди Ревека. Тия 8 сина роди Милка от Нахора, Авраамовия брат. И наложницата му на име Реума, тъй също роди Теваха, Гахама, Тахаша и Мааха. Глава 23. Сарра живя 127 години. Толкова бяха годините на Сарения живот. И умря Сарра в Кирят Арба, що е в долината сега Хеврон, в Ханаанската земя. И дойде Авраам да плаче и ридае за Сарра. И стана Авраам от своята покойница и рече на хетовите синове, думайки: аз съм у вас пришелец и заселник, дайте ми между вас място за гроб, което да си е мое, та да погреба моята покойница от пред очите си. Хетовите синове отговориха Аврааму и му рекоха: послушай ни, господарю наш, ти си княз Божий между нас, погреби своята покойница на най-доброто от нашите погребални места. Никой от нас няма да ти откаже погребално място, за да погребеш там своята покойница. Авраам стана и се поклони на народа от оная земя, на хетовите синове. И говори им Авраам, като рече: ако сте съгласни да погреба моята покойница, послушайте ме, помолете за мене Цохаровия син Ефрона, да ми даде пещерата Махпела, която е накрай нивата му, нека с пълна цена ми я даде да си е моя за гробница между вас. А Ефрон седеше между хетовите синове и отговори хетеецът Ефрон Аврааму гласно пред хетовите синове, пред всички, които влизаха във вратата на града му, и рече: не, господарю, чуй ме, давам ти нивата, давам ти и пещерата, която е в нея,
подарявам ти я пред синовете на моя народ, погреби покойницата си. Авраам се поклони пред народа на оная земя и думаше Ефрону гласно пред целия народ на тая земя и рече: «Моля, послушай ме, аз искам сребро да ти дам за нивата, вземи го от мене и аз ще погреба там покойницата си». Ефрон отговори Аврааму и му рече: «Господарю мой, чуй ме, земята струва 400 сикли сребро. Какво е това за мен и за тебе? Погреби покойницата си». Авраам изслуша Ефрона и претегли Авраам на Ефрона сребро, колкото той бе уявил гласно пред хетовите синове, 400 сикли сребро, каквото минаваше между търговците. Тогава Ефроновата нива, що е при Махпела, срещу Мамре, нивата и пещерата, която е в нея, и всички дървета в нивата, във всичките граници наоколо, станаха владение Авраамово, пред очите на хетовите синове, на всички, които влизаха през вратата на града му. Подир това, Авраам погреба жена си Сарра в пещерата на нивата в Махпела, срещу Мамре, сега Хеврон, в Ханаанската земя. Тъй придоби Авраам от хетовите синове нивата и пещерата, която е в нея, за собствено гробище. Глава 24. Авраам беше вече стар в преклонни години. Господ благослови Авраама във всичко и рече Авраам на своя слуга, най-стария в дома му, който пристояваше над целия му имот: «Тури ръката си под бедрото ми и ми се закълни в Господа Бога на небето и Бога на земята, че няма да вземеш за сина ми Исаака, жена от дъщерите на хананейци, между които живея, а ще отидеш в моята земя, в родното ми място и при племето ми, и ще вземеш оттам жена за сина ми Исаака». Слугата му рече: «Може жената да не пожелая да дойде с мене в тая земя. Трябва ли да върна сина ти в земята, от която ти си излязал?» Авраам му рече: «Гледай да не върнеш сина ми там. Господ Бог на небето и Бог на земята, който ме взе от бащения ми дом и от земята, дето съм роден, който ми говори и който ми се кле, думайки, на тебе и на потомството ти ще дам тая земя, той ще изпрати своя ангел пред тебе и ти ще вземеш оттам жена за сина ми Исаака. Ако пък жената не пожелая да дойде с тебе в тая земя, ти ще си свободен от тая ми клетва, само сина ми не връщай там». Тогава слугата тури ръката си под бедрото на своя господар Авраама и му се закле в това. И слугата взе от камилите на господаря си 10 камили и тръгна. В ръце си носеше всякакви съкровища от господаря си. Той стана и отиде в Месопотамия, в Нахоровия град, и спря камилите вън от града при кладеница надвечер, по време, когато жените излизат да наливат вода. И рече: «Господи Боже на господаря ми Авраама, прати днес насреща ми оная, която търся, и покажи милост над моя господар Авраама. Ето аз съм при извора, и дъщерите на градските жители излизат да наливат вода. И момата, на която аз ще кажа, наведи спомната си да пия, и която ми каже пий, аз ще дам и на камилите ти да пият, докле се напият, тя ще бъде оная, която си отредил за твоя раб Исаака, по това и ще познае, че ти показваш милост над господаря ми Авраама». Не беше още свършил да си дума в ума, ето, зададе се със стомна на рамо Ревека, родена от Ватуила, син на Милка, жена на Хора, Авраамовия брат. Момата беше хубава мома, която мъж не бе я познал. Тя слезе при извора, напълни стомната си и тръгна нагоре. А слугата се затече на срещи и рече: «Дай ми да пия малко вода от стомната ти». Тя отговори: «Пий, господине». И веднага свали стомната на ръката си и му даде да пие. И когато се напи той, тя рече: «Аз ще извадя вода и за камилите ти, докле се напият всички». И тутък си изля водата от стомната си в поилото и се затече пак към кладеница да вади вода и извади за всичките му камили. Човекът гледаше мълко ми очудено, като желаеше да узнае дали е благословил Господ пътя му или не. Когато камилите се напиха, човекът взе една златна обеца, тежка половин сикла, и две гривни за ръцете и тежки 10 цикли злато, па е попита и рече: «Чия дъщеря си, кажи ми, има ли в бащиният ти дом място за пренощуване?» Тя му рече: «Дъщеря съм на Ватуила, син на Милка, когато тя родина на Хора». И рече му: «Има у нас много слама и храна, има и място за нощуване». Тогава човекът се наведе, поклони се Господу и рече:
Благословен да е Господ Бог на господаря ми Авраама, който не остави господаря ми без милостта си и истината си. Господ ме доведе по прав път в дома на господаревия ми брат. Момата се затече в къщата на майка си и разказа това. Ревека имаше брат на име Лаван. Лаван се затече на извора при човека. Той бе видял обецата и гривните на сестрените си ръце и чул бе думите на сестра си Ревека, която казваше: «Така говори с мене този човек». Тогава именно и отиде при човека, и ето той стоеше при камилите до извора и му рече: «Влез, благословени от Господа, защо стоиш вън? Аз приготвих къщата, както и място за камилите». Тогава човекът влезе, Лаван разседла камилите, даде им слами и храна и вода, за да умият нозете нему и на човеците, които бяха с него, и сложиха му да еде. Но той рече: «Няма да ям, докле не кажа за какво съм дошъл». И рекоха: «Казвай». Той каза: «Аз съм Авраамов слуга. Господ благослови твърде много моят господар, и той стана велик. Той му даде овци и волове, сребро и злато, слуги и слугини, камили и осли. Господаревата ми жена Сарра настрани роди на господаря ми един син, комуто той даде всичкия си имот. И господарят ми взе от мене клетва, като рече: „Не вземай жена за сина ми от дъщерите на хананейци, в чиято земя живея, а иди в бащиния ми дом и при сродниците ми, и оттам вземи жена за сина ми“. Аз рекох на господаря си: „Може би жената не ще пожелая да дойде с мене“. Той ми рече: „Господ Бог, при чето лице аз ходя, ще прати с тебе своя ангел и ще насочи към сполука пътя ти, а ти ще вземеш жена за сина ми от сродниците ми и от дома на баща ми. Тогава ще бъдеш свободен от клетвата ми, кога отидеш при сродниците ми, и ако те не ти дадат, ще бъдеш свободен от клетвата ми“. И аз дойдох сега при извора и рекох: „Господи Боже на господаря ми Авраама, ако си насочил към сполука пътя, по който отивам, то ето аз съм при извора, и дъщерите на градските жители излиза да наливат вода, и момата, която излезе да налива, и на която река: „Дай ми да пия малко от твоята стомна“, и която ми каже: „И ти пий, и за камилите ти ще извадя“, тя да бъде жената, която Господ е отредил за сина на господаря ми своя раб Исаака, по това и ще познае, че ти показваш милост над господаря ми Авраама“. Не бях още свършил да си думам в ума, ето зададе се Ревека със стомна на рамо и слезе при извора и наля вода, а аз и казах: „Дай ми да пия“. Тя веднага свали стомната от рамо в ръка си и рече: „Пий, и камилите ти ще напоя“. И аз пих, и камилите ми тя напои. Аз се попитах и рекох: „Чия дъщеря си, кажи ми“. Тя отговори: „Дъщеря на Ватуила, на хоровия син, когато му роди Милка“. Тогава аз и турих обеца на лицето и гривна на ръцете й. И наведох се, да се поклоних Господу и благослових Господа Бога на господаря ми Авраама, който ме доведе по прав път, за да взема братовата дъщеря на моя господар за сина му. Сега кажете ми, ще сторите ли милост и правда на моя господар или не? Кажете ми, и аз ще се обърна надясно или наляво. Отговориха Лаван и Ватуил и рекоха: „От Господа дойде това нещо, ние не можем да ти кажем ни лошо, ни добро. Ето Ревека пред тебе, вземи я и върви, нека бъде тя жена на господаревия ти син, както е рекал Господ“. Когато Авраамовият слуга чу думите им, поклони се Господу до земи. Тогава слугата извади сребърни и златни неща и дрехи, та даде на Ревека също твърде скъпи дарове и на брата й, и на майка й, па ядоха и пиха той и човеците, които бяха с него, и пренощуваха. А когато станаха сутринта, той рече: „Пуснете ме да иде при господаря си“, но брати и майка й рекоха: „Нека момата поостане при нас поне 10 дена, тогава ще си отидеш“. Той им рече: „Не ме задържайте, защото Господ насочи към сполука пътя ми, пуснете ме да иде при господаря си“. Те рекоха: „Да повикаме момата и да попитаме какво ще каже тя“. Повикаха Ревека и я попитаха: „Отиваш ли с този човек“, и тя рече: „Отивам“. И пуснаха сестра си Ревека и кармачката й, и Авраамовия слуга и човеците му. И благословиха Ревека и рекоха: „Сестро наша, да се народят от тебе хиляди хиляди и твоето потомство да владее жилищата на враговете ти“. И стана Ревека и слугините й, и въседнаха камилите, то отпътуваха подир човека. Слугата взе Ревека и отиде. А Исаак току-що се бе върнал от Беер Лахайруи, защото живееше в южната земя. Надвечер Исаак излезе в полето да се поразтуши, па дигна очи и видя: ето идат камили. Ревека погледна и видя Исаака, що слезе от камилата. И попита тя слугата: „Кой е този човек, който иде по полето насреща ни“? Слугата отговори: „Този е моят господар“. И тя взе булото и се покри.
Слугата разказа на Исаака всичко, що бе направил, и въведе Исаак в шатрата на майка си Сарра, и взе Ревека, и тя му стана жена, и той я обикна, и се утеши Исаак в скръпта за майка си Сарра. Глава 25. Авраам взе и друга жена на име Хетура. Тя му роди Зимрана, Йокшана, Медана, Мадиана, Ишбака и Шуаха. Йокшан роди Шева, Темана и Дедана. Деданови синове бяха Рагуил, Навлеил, Ашурим, Летушим и Леюмим. Мадианови синове Ефа, Ефер, Ханох, Авида и Елдага. Всички тия са хетурини синове. И всичкия си имот Авраам даде на сина си Исаака, а на синовете от наложниците, които имаше, Авраам даде подаръци и докле беше още жив ги отпрати от сина си Исаака на изток в източната земя. Дните на Авраамовия живот, които той проживя, бяха 175 години. Почина Авраам и умря в добра старост, престарял и наситен на живот, и се прибра при своя народ. И синовете му Исаак и Измаил го погребаха в пещерата Махпела, в нивата на Ефрона, сина на хетееца Цохара, която е срещу Мамре, в нивата и в пещерата, която Авраам бе купил от хетовите синове. Там бидоха погребани Авраам и жена му Сарра. След смъртта на Авраама, Бог благослови сина му Исаака. Исаак живееше при Беер Лахайруи. Ето родословието на Измаила, сина Авраамов, когато роди Авраамо египтянката Агар, Саррината слугиня. И ето имената на Измаиловите синове, имената им според тяхното родословие. Първенецът Измаилов Наваоит, след него Кедар, Адбеел, Мифсам, Мишма, Дума, Маса, Хадат, Тема, Йетур, Нафиш и Кедма. Тия са Измаиловите синове и тия са имената им според заселищата им, според шатрищата им. Това са 12-те князе на племената им. Годините пък на Измаиловия живот бяха 137 години и почина той и умря и се прибра при своя народ. И неговите синове живееха от Хавила до Сур, който е пред Египет, като се отива към Асирия. Те се заселиха насрещу всичките си братя. Ето родословието на Исаака, син Авраамов. Авраам роди Исаака. Исаак беше на 40 години, когато взе за жена Ревека, дъщеря на арамееца Ватуила от Месопотамия, сестра на арамееца Ливана. И се молеше Исаак на Господа за жена си Ревека, защото тя беше неплодна, и Господ го чу, и жена му Ревека зачена. Синовете в утробата иззеха да се удрят, и тя рече: «Ако ще бъде тъй, защо ми е това?» И отиде да попита Господа. Господ и рече: «Две племена са в утробата ти, и два различни народа ще произлязат от твоята утроба. Единият народ ще стане по-силен от другия, и по-големият ще служи на по-малкия. Дойде и време да роди, и ето близначета в утробата й. Първото излезе червено, цяло космато като кожа, и го нарекоха с име Исав. Подир него излезе брат му, като се държеше с ръка за петата на Исава, и го нарекоха с име Яков. А Исаак беше на 60 години, когато те се родиха от Ревека. Децата пораснаха, Исав стана човек изкусен на лов, полски човек, а Яков човек кротък и живееше в шатри. Исаак обичаше Исава, защото неговия дивеч му се услаждаше, а Ревека обичаше Якова. Яков беше сварил ястие, а Исав дойде от полето уморен. И рече Исав на Якова: «Дай ми да ям от червеното, от това червено, защото съм уморен», затова му дадоха прякор Едом. Но Яков отговори на Исава: «Продай ми пък ти още сега първородството си». Исав рече: «Ето умирам, защо ми е това първородство?» Яков му каза: «Закълни ми се още сега». Той му се закле и Исав продаде първородството си на Якова. Тогава Яков даде на Исава хляб и гозбо от леща, и той яди и пи, и станата си отиде. Тъй презря Исав първородството. Глава 26. Настана глад по земята, освен оня предишния, който беше в Авраамово време, и отиде Исаак при филистимския цар Авимелеха в Герар. Господ му се яви и рече: «Не отивай в Египет, живей в земята, за която ще ти кажа. Постранствай в тая земя, и аз ще бъда с тебе и ще те благословя, защото на тебе и на твоето потомство ще дам всички тия земи и ще изпълня клетвата си, с която се клех на баща ти Авраама. Ще умножа потомството ти като небесните звезди и ще дам на потомството ти всички тия земи.
ще бъдат благословени в твоето семе всички земни народи, задето баща ти Авраам послуша гласа ми и опази, що му бях заповядал да пази, заповедите ми, наредбите ми и законите ми. И тъй Исаак се засели в Герар. Жителите на това място попитаха за жена му Ревека, и той рече, тя ми е сестра, защото се боеше да каже, жена ми е, за да го не убият жителите на това място за Ревека, понеже тя беше хубавица. Но след като той бе проживял там много време, филистимският цар Авимелех, като гледаше през прозореца, видя, че Исаак си играеше с жена си Ревека. Тогава Авимелех повика Исаака и рече, ето, та е била твоя жена, а защо ти каза, тя ми е сестра? Исаак му отговори, защото си мислех, да не би да умра поради нея. Но Авимелех му рече, какво стори с нас? Без малко някой от народа ми щеше да лежи с жена ти и щеше да ни вкараш в грях. И заповяда Авимелех на целия народ, като рече, който се допре до този човек и до жена му, ще бъде погубен. И засея Исаак в оная земя и събра ечемик през онова лято стократно, тъй го благослови Господ. И стана този човек велик и се въздигаше повече и повече, докле стана твърде велик. Той придоби стада дребен и едър добитък и много работни нивя, и филистимци взеха да му завиждат. И всички кладенци, които бащините му слуги бяха изкопали при живота на баща му Авраама, филистимци ги сринаха и затрупаха с пръст. И Авимелех рече на Исаака, иди си от нас, защото ти стана много по-силен от нас. Тогава Исаак се дигна оттам, разположи се на шатри в Герарската долина и там се засели. И отново Исаак изкопа кладенците, които бяха изкопани в дните на баща му Авраама и които филистимци бяха затрупали след смъртта на баща му Авраама, и ги нарече със същите имена, с които ги бе нарекал баща му Авраам. И като копаха Исааковите слуги в долината Герарска, намериха там кладенец с жива вода. И препираха се герарските пастири с пастирите на Исаака, като казаха, водата е наша, и той нарече кладенеца с име Есек, защото се препираха с него. Когато се дигне Исаак оттам, изкопаха друг кладенец, и за него тъй също се препираха, и той го нарече с име Ситна. Дигна се и оттам, и изкопа друг кладенец, за който вече не се препираха, него нарече с име Реховод, защото рече сега Господ ни даде широко място, и ние ще се размножим на земята. Оттам той премина в Вирсавия. И в оная нощ му се яви Господ и рече, аз съм Бог на баща ти Авраама, не бой се, защото аз съм с тебе, и ще те благословя, и ще умножа потомството ти, поради баща ти Авраама, мой раб. И съгради там жертвеник, и призова името Господне, разпъна там шатрата си, и слугите Исакови изкопаха кладенец там, в Герарската долина. Дойде при него от Герар Авимелех с приятеля си Ахузат и военачалника си Фихол. Исаак им рече, защо дойдохте при мене, след като ме намразихте и ме изпъдихте от вас? Те отговориха, ние явно видяхме, че Господ е с тебе, и затова рекохме, да положим между нас и теб клетва и да сключим с тебе съюз, за да не ни правиш зло, както и ние не сме те докоснали, а сме ти правили само добро, и те пуснахме с миром. Сега ти си благословен от Господа. Той им даде гущавка и те ядоха и пиха. И сутринта, като станаха рано, заклеха се помежду си. Тогава Исаак ги изпроводи и те си отидоха от него с миром. В същия ден дойдоха слугите на Исаака и му обадиха за кладеница, който изкопаха, и му рекоха, намерихме вода. И той го нарече Шива. Затова името на оне град и до днес е Беер Шива, Вирсавия. Исав беше на 40 години, когато се ожени за Йехудита, дъщеря на хетееца Беера, и за Васемата, дъщеря на хетееца Елона. И те станаха горчило за Исаака и Ревека. Глава 27. Когато Исаак остарее от слабна зрението на очите му, повика по-големия си син Исава и му рече, синко, той отговори, ето ме. Исаак рече, ето аз остарях, не зная дене на смъртта си. Вземи сега сечивата си, тула си и лъка си, иди на полето и улови ми дивеч, сготви ми ястие, каквото обичам, и ми донеси да ям, за да те благослови душата ми преди да умра. Ревека слушаше, когато Исаак говореше на сина си Исава, и отиде Исав на полето да улови и донесе дивеч, а Ревека рече на своя по-малък син Якова, ето аз чух как баща ти каза на брата ти Исава, донеси ми дивеч, изготви ми ястие, аз ще ям и ще те благословя пред лицето Господне преди смъртта си. Сега, сине мой, послушай ме какво ще ти поръчам.
иди при стадото и ми донеси оттам две добри и млади ярета, и аз ще сготвя от тях на баща ти ястие, каквото той обича, а ти ще занесеш на баща си, и той ще яде, за да те благослови преди смъртта си. Яков рече на майка си Ревека, брат ми Исав е космат, пък аз съм човек гладък, баща ми може да ме попипа, и аз ще бъда пред очите му измамник, и ще навлека върху себе си проклятие, а не благословия. А майка му каза, нека твоето проклятие падне върху мене, сине мой, само послушай думите ми и иди да ми донес. Той отиде, взе и донесе на майка си, и майка му сготви ястие, каквото обичаше баща му. И взе Ревека скъпата дреха на по-големи си син Исава, която беше при нея в къщи, и облече с нея по-малки си син Якова, а ръцете му и гладката му шия уви с ярешките кожи. И даде ястието и хляба, които тя бе приготвила в ръцете на сина си Якова. Той влезе при баща си и продума, татко, той отговори, ето ме, кой си ти, сине мой? Яков рече на баща си, аз съм Исав, твоят първороден син, направих както ти ми рече, стани, седни и яш от лова ми, та да ме благослови душата ти. И рече Исаак на сина си, как те скоро намери, сине мой? Той отговори, Господ Бог твой ми прати насреща ми. И рече Исаак на Якова, приближи се до мене, сине мой, да те попипам, дали си ти, син ми Исав или не. Яков се приближи до баща си Исаака, той го попипа и рече, гласът глас Яковов, а ръцете ръце Исавови. И не го позна, защото ръцете му бяха космати, както ръцете на брат му Исава, и го благослови. И рече, ти ли си син ми Исав? Той отговори, аз съм. Исаак рече, дай ме да ям от лова на сина ми, за да те благослови душата ми. Яков му даде и той пи, донесе му и вино и той пи. Баща му Исаак му рече, приближи се до мене, сине мой, и ме целуни. Той се приближи и го целуна, и усети Исаак дъха от облеклото му и го благослови, като рече, ето дъхът на сина ми е като дъх от пълна нива, която Господ е благословил. Да ти даде Господ от небесната роса и от пластината на земята и изобилие на жито и вино, народи да ти слугуват и племена да ти се поклонят, да бъдеш господар над братята си и да ти се поклонят синовете на майка ти, които те кълнат, да бъдат проклети, които те благославят, да бъдат благословени. Щом свърши Исаак благословията над сина си Якова, и щом Яков излезе от баща си Исаака, и брат му Исав си дойде от лов. Сготви и той ястие, донеси от баща си и му рече, татко, стани яш от лова на сина си, за да ме благослови душата ти. А баща му Исаак го попита, кой си ти? Той отговори, аз съм твоят син, твоят първороден син Исав. И разтрепери си Исаак твърде много и рече, а кой беше онзи, който ми улови лов? Донеси ми, и аз ядох от всичко, преди да дойдеш ти и го благослових, той и ще бъде благословен. Исав, като изслуша думите на баща си Исаака, дигна висок и твърде жаловит вик и каза на баща си, татко, благослови и мене, но той му отговори, брат ти дойде с хитрост и взе твоята благословия. И рече Исав, дали не за това му е дадено име Яков, та вече два пъти ме спъва. Той взе първородството ми, и ето сега ми взе и благословията. И пак рече Исав на баща си, нима ти не си оставил и за мене благословия. Исаак отговори на Исава, ето аз го поставих господар на тебе, и всичките му брати направих нему слуги. Обдари го с жито и вино, какво да сторя пък за тебе, сине мой? Но Исав рече на баща си, нима, татко, само една благословия имаш. Благослови и мене, татко. И понеже Исаак мълчеше, Исав издигна глас и заплака. И отговори баща му Исаак и му рече, ето, ти ще живееш от пластината на земята и от росата небесна отгоре, ти ще живееш с меча си и ще служиш на брата си, но ще дойде време, когато ще се възпротивиш и ще свалиш игото му от врата си. Тогава Исав намрази Якова поради благословията, с която го бе благословил баща му, и рече Исав в сърцето си, наближават дните, когато ще оплакваме баща си, и аз ще убия брата си Якова. И обадиха на Ревека думите на по-стария син Исава, и тя пратите повика по-младия си син Якова и му рече, ето, брат ти Исав се закамва да те убие, затова, сина мой, послушай сега думите ми, стани та бягай в Месопотамия при брата ми Лавана в Харан, и поживей при него няколко време, докато утихне яростта на брата ти, докле утихне гневът на брата ти против тебе, и той позабрави какво си му сторил.
тогава ще пратя да те прибера оттам, защото аз в един ден да се лиша и от двама ви. И рече Ревека на Исаака, дотегна ми животът с тия хетейски дъщери. Ако Яков вземе жена от хетейските дъщери, каквито са тия от дъщерите на тая земя, защо ми е тоя живот? Глава 28. Тогава Исаак повика Якова, благослови го и му заповяда, като рече, не си взимай жена от ханаанските дъщери. Стани, та иди в Месопотамия в дома на Ватуила, баща на майка ти, и си взими жена от там, от дъщерите на Лавана, брат на майка ти, а всемогъщият Бог да те благослови, да те разплоди и да те размножи, и да произлязат от тебе много народи. И да ти даде благословията на баща ми Авраама, на тебе и на потомството ти, с тебе, за да наследиш земята, в която странстваш и която Бог даде на Авраама. И изпрати Исаак Якова, и той отиде в Месопотамия при Лавана, син на арамеец Ватуила, при брата на Ревека, майка на Якова и Исава. Исав видя, че Исаак благослови Якова и го благослови, и го изпрати в Месопотамия да се вземе оттам жена, като му заповяди и рече, не взимай жена от ханаанските дъщери. И че Яков послуша баща си и майка си и отиде в Месопотамия. И видя Исав, че ханаанските дъщери не са по угода на баща му Исаака. И отиде Исав при Измаила, и освен другите си жени, взе за жена Махалата, дъщеря на Авраамовия син Измаила, сестра Наваиотова. Исак пък отиде в Вирсавия и отиде оттам в Харан. И стигна до едно място, дето остана да пренощува, защото слънцето бе залязло. И взе един от камъните на онова място, подложи си го за възглавница и легна на онова място. И видя сън. Ето стълба изправена на земята, а върхът ти стига до небето и ангели Божии се качват и слизат по нея. И ето Господ стои отгоре на нея и говори. Аз съм Господ, Бог на твой отец Авраама и Бог на Исаака, не бой се, земята на която лежиш ще я дам на тебе и на потомството ти. И потомството ти ще бъде като земния пясък и ще се разпростреш към морето и към изток, към север и към юг и ще бъдат благословени в тебе и в твоето семе всички земни племена. И ето аз съм с тебе и ще те запазя навред където и да отидеш и ще те върна пак в тая земя, защото няма да те оставя докле не изпълня онова, което съм ти казал. Яков се събуди от съня си и рече, наистина Господ е на това място, аз пък не знаех. И оплаши се и рече, колко е страшно това място, това не е нищо друго, освен дом Божий, това са врата небесни. И стана Яков рано сутринта, взе камъка, който беше си турил за възглавница, постави го паметник и го поля отгоре селей. И нарече Яков името на това място Ветил, сиреч дом Божий, а предишното име на този град беше Луз. И даде Яков оброк, като рече, ако Господ Бог бъде с мен и ме опази в този път, по който отивам, и ми даде хляб да ям и дрехи да се облека, и аз се с миром върна в бащиния си дом, и Господ бъде мой Бог, то тоя камък, който поставих паметник, ще бъде за мене дом Божий, и от всичко, което ти, Боже, ми дадеш, ще ти дам десетата част. Глава 29. И стана Яков, то отиде в земята на синовете на изток при Лавана, син на арамееца Ватуила, при брата на Ревека, майка на Якова и Исава. И видя ето кладенец на полето и там 300 дребен добитък налягали около него, защото от оне кладенец пояха стадата. Върху устието на кладенеца имаше голям камък. Когато се събраха там всички стада, пастирите отвалиха камъка от устието на кладенеца и пояха овцете, после пак туреха камъка на мястото му върху устието на кладеница. Яков попита пастирите, братя мои, отде сте? Те отговориха, ние сме от Харан. Той им рече, познавате ли Лавана на хоровия син? Те рекоха, познаваме. Той пак ги попита, здрав ли е? Те отговориха, здрав е, и ето дъщеря му Рахил иде с овците. И рече Яков, ето остава още много от деня, не е време да се прибира добитъкът, напойте овците, па идете да ги пасете. Тя рекоха, не можем, докле се не съберат всички стада и докле не отвалят камък от устието на кладенеца, тогава ще поим овцете. Още говореше с тях и ето дойде Рахил, дъщеря Лаванова, с дребния добитък на баща си, понеже тя пасеше дребния добитък на баща си. Когато Яков видя Рахил, дъщерята на вуйка си Лавана и овците на вуйка си Лавана, приближи се Яков,
отвали камък от устието на кладеница и напои овците на вуйка си Лавана. Тогава Яков целуна Рахил, падигна глас и заплака. Той обади на Рахил, че е бащини сродник и Ревекин син, а тя се затече да извести на баща си всичко това. Лаван, като чу за Якова своя сестърник, затече се да го посрещне, прегърна го и го целуна, па го заведе у дома си, и той разказа на Лавана всичко. А Лаван му рече: «Наистина ти си моя кост и моя плът», и живя Яков при него цял месец. И Лаван рече на Якова: «Нима като си ми сродник, даром ще ми работиш, кажи ми какво да ти платя». А Лаван имаше две дъщери, по-голямата се казваше Лия, по-малката се казваше Рахил. Лия имаше болнави очи, а Рахил имаше хубава снага и хубаво лице. Яков обикна Рахил и рече: «Ще ти слугувам 7 години за по-малката ти дъщеря Рахил». Лаван му рече: «По-добре да я дам на тебе, отколкото другиму някому, живей при мене». И слугува Яков за Рахил 7 години, и те му се видяха като няколко дни, защото я обичаше. И рече Яков на Лавана: «Дай ми жената, защото дойде вече време, за да вляза при нея». Лаван повика всички човеци на онова място и даде гущавка, а вечерта взе Лаван дъщеря си Лия и я въведе при него, и влезе Яков при нея. И даде Лаван слугинята си Зелфа за слугиня на дъщеря си Лия. На сутринта се оказа, че тя била Лия, и Яков рече на Лавана: «Що стори ти с мене? Нали за Рахил ти слугувах? Защо ми излъга?» Лаван отговори: «В нашенско не правят тъй, по-малката да дават преди по-голямата. Свърши сватбената седмица за тая, после ще ти дам и другата, задето ще ми слугуваш други 7 години. Яков тъй направи и свърши седмицата на тая, и Лаван му даде за жена дъщеря си Рахил, и даде Лаван слугинята си Вала за слугиня на дъщеря си Рахил. Яков влезе и при Рахил, и обичаше Рахил повече, отколкото Лия, и слугува му още други 7 години. Господ Бог видя, че Лия не беше обичана, и отвори утробата й, а Рахил беше неплодна. Лия зачена и роди на Якова син и го нарече си име Ровим, като каза: «Господ милостно погледна на моето нещастие и ми даде син, сега прочее ще ме обича мъж ми». И пак зачена Лия и роди на Якова втори син и рече: «Господ чу, че не съм обичана, та ми даде и тоя», и даде му име Симеон. И зачена пак и роди син и рече: «Сега вече ще прилепне към мене мъж ми, защото му родих 3 синове, затова се нарече името му Леви». И пак зачена и роди син и рече: «Сега вече аз ще възхваля Господа, затова нарече името му Юда». И престана да ражда. Глава 30. И видя Рахил, че тя не ражда на Якова деца, и завидя Рахил на сестра си и рече на Якова: «Дай ми деца, ако ли не умирам». Яков се разгневи на Рахил и рече: «Нима аз съм Бог, който не ти е дал плод за утробата?» Тя рече: «Ето слугинята ми Вала, влез при нея, нека тя роди на скута ми, та и аз да имам деца от нея». И даде му слугинята си Вала за жена, и Яков влезе при нея. Вала, Рахилената слугиня, зачена и роди на Якова син. И рече Рахил: «Отсъди ми Бог и послуша гласа ми и ми даде син», затова го нарече с име Дан. И пак зачена Рахилената слугиня Вала и роди на Якова друг син, и каза Рахил: «Силна борба се борих с сестра си и надвих», затова го нарече с име Нефталим. Лия видя, че престана да ражда, и взе слугинята си Зелфа и я даде на Якова за жена, и той влезе при нея. И Зелфа, Лиината слугиня, зачена и роди на Якова син. Тогава Лия каза: «Щастие ми дойде», и го нарече с име Гад. И пак зачена Зелфа, Лиината слугиня, и роди на Якова друг син, и рече Лия: «Блазе ми, защото жените ще ме наричат блаженна», и го нарече с име Асир. Когато се женеше пшеницата, Ровим излезе и намери в нивата мандрагорови ябълки и донесе на майка си Лия. И Рахил рече на сестра си Лия: «Дай ми от мандрагорите на сина си». Но Лия и рече: «Нима ти е малко, дето си завладяла мъжа ми, та искаш да вземеш и от мандрагорите на сина ми?» Рахил отговори: «Тогава нека той легне с тебе тая нощ за мандрагорите на сина ти». Яков се върна вечерта от полето, и Лия излезе да го посрещне и рече: «Влез при мене днес, понеже те откупих с мандрагорите на сина ми». И легна той с нея оная нощ.
Бог послуша Лия, тя зачена и роди на Якова пети син, и рече Лия: Бог ми даде награда, за дето дадох своята слугиня на мъжа си, и го нарече си име Исахар, което значи награда. И пак зачена Лия, и роди на Якова шести син, и рече Лия: Бог ми даде много хубав дар, сега мъж ми ще живее с мене, понеже му родих шест сина, и му даде име Завулон. После роди дъщеря и нарече си име Дина. Изпомни си Бог за Рахил, и послуша я Бог, и отвори утробата й. Тя зачена, и роди на Якова син, и рече Рахил: Бог отне от мене позора. И го нарече си име Йосиф, като каза: Господ ще ми даде и друг син. След като Рахил роди Йосифа, Яков рече на Лавана: Пусни ме, и ще си ида в мястото и в земята си. Дай ми жените и децата ми, за които ти слугувах, и ще си отида, защото ти знаеш работата ми, която ти върших. И рече му Лаван: О, да бях намерил благоволение пред очите ти, аз забелязвам, че поради тебе Господ ме благослови. И рече: Определи ми наградата си и ще ти я дам. И му рече Яков: Ти знаеш как ти работих и колко много стана твоя добитък при мене, защото преди мене беше малко, а стана много. Господ те благослови с моето идване, а кога ще работя за моя дом? И рече му Лаван: Какво да ти дам? Яков му отговори: Не ми давай нищо. Ако само ми сториш каквото кажа, аз пак ще паса и пазя овците ти. Ще премина днес през цялото ти овче стадо, отлъчи от него всеки капчест и петнист добитък, всяка черна брава от овците, а тъй също петнистите и капчестите от козите. Той добитък ще бъде наградата ми и ще бъде мой. И за мене ще говори пред тебе моята справедливост по-нататък, кога дойдеш да видиш наградата ми. Всяка не капчеста и не петниста коза и не черна овца у мене, това да се счита крадено. Лаван му рече: Добре, нека бъде според думите ти. И в оня ден Лаван отдели шарните и петнистите козли, и всички капчести и петнисти кози, всички, по които имаше щогоде бяло, и всички черни овци, и ги даде в ръцете на синовете си, и определи между себе си и Якова разстояние на три дена път, а Яков пасеше останалия дребен добитък на Лавана. Тогава Яков взе зелени пръти, тополови, миндалови и яворови, па израза по тях Яков бели ивици, като махна кората до бялото на прътите. И тури прътите с ивиците пред добитъка във водопоилните корита, дето добитъкът отиваше да пие, и дето като дохождаше да пие, зачеваше при прътите. И зачеваше добитъкът пред прътите, и се раждаше добитък шарен и с капки и с петна. И отлъчваше Яков агнетата и обръщаше добитъка с лице към шарения и към всичкия черен добитък на Лавана, и държеше стадото си отделно и не го смесваше с Лавановия добитък. Всеки път колчем якия добитък зачеваше, Яков туреше прътите в коритата пред очите на добитъка, та да зачева пред прътите. А когато зачеваше слабия добитък, тогава не туреше, и оставяше слабия добитък за Лавана, а якият за Якова. И разбогатя тоя човек много, твърде много, и имаше много добитък, дребен и едър, слугини и слуги, и камили, и осли. Глава 31. И чу Яков думите на Лавановите синове, които казваха: Яков завладя всичко, що имаше баща ни, и от бащения ни имот натрупа цялото това богатство. И видя Яков лицето Лаваново, и ето, то не беше към него такова, каквото вчера и завчера. И рече Господ на Якова: Върни се в земята на отците си и в отечеството си, и аз ще бъда с тебе. Тогава Яков прати да повика Рахил и Лия на полето, при дребния си добитък, и им рече: Виждам лицето на баща ви, че то към мене не е такова, каквото беше вчера и завчера, но бащиния ми Бог беше с мене. Вие сами знаете, че аз всички сили работих на баща ви, а баща ви ме лъга и 10 пъти промени наградата ми, но Бог го не остави да ми направи зло. Когато той кажеше, че добитъкът с капките ще ти бъде награда, всичкият добитък раждаше капчести, а кога кажеше, шарените ще ти бъдат награда, всичкият добитък раждаше шарени. И отне Бог всичкия добитък от баща ви и го даде на мене. Еднъж през времето, когато добитъкът се мърлеше, погледнах и видях на съне, и ето пърчовете и овните, които се бяха качили на добитъка, на козите и овците бяха шарени, капчести и с петна. Ангел Божий ми каза на съне: Якове, аз отговорих: Ето ме. Той рече: Дигни очи и погледни,
Всички пърчове и овни, които са се качили на добитъка на козите и овците, са шарени, капчести и спетна, защото виждам всичко, що Лаван върши с тебе. Аз съм Бог, който ти се явих в Ветил, дето ти поля елей върху паметника и дето ми даде оброк. Сега стани, излез от тази земя и се върни в твоята родна земя, и аз ще бъда с тебе. Рахил и Илия му отговориха и рекоха, имаме ли още дял и наследство в дома на баща си? Не смята ли ни той за чужди, защото ни продаде и дори изяде нашето сребро? Затова всичкото имание и богатство, което Бог отне от баща ни, е наше и на децата ни, и тъй прави всичко, каквото Бог ти е казал. И стана Яков, да качи децата си и жените си на камили, и взе със себе си всичкия си добитък и всичкото си богатство, което беше придобил, собствения си добитък, който беше придобил в Месопотамия, и всичко свое, за да отиде при баща си Исаака в Ханаанската земя. А понеже Лаван бе отишъл да стриже добитъка си, Рахил открадна идолите, които бяха у баща й. Яков измами арамееца Лавана, като му не обади, че си отива, и замина всичкия си имот, и като стана, премине реката и се опъти към планината Галаат. На третия ден обадиха на Лавана арамееца, че Яков си заминал. Тогава той взе със себе си синовете, сродниците си, гони ги 7 дена и ги настигна на планина Галаат. И дойде Бог при арамееца Лавана нощем на съна и му рече, пази се, не говори на Якова ни добро, ни лошо. И настигна Лаван Якова, а Яков разпъна шатрата си на планината, и Лаван със сродниците си разпъна своята на планина Галаат. И рече Лаван на Якова, какво стори ти? Защо ми излъга и отвлече дъщерите ми, като с оръжие пленени? Защо побегна тайно и се скри от мене и не ми обади? Аз ще да ти изпратя с веселба и песни, с тимпани и гусли. Ти ми дори не даде да целуна внуците си и дъщерите си. Неразумно ти постъпи. В ръката ми има сила да ви сторя зло, но Бог на вашия баща вчера ми говори и рече, пази се, не говори на Якова ни добро, ни лошо. Добре тръгнал си, понеже с нетърпение желаеше да се намериш в бащиния си дом. Но защо си откраднал боговете ми? Яков отговори на Лавана и рече, боях се, защото мислех да не ми отнемеш дъщерите си и всичко мое. И рече Яков, у когото намериш боговете си, той няма да бъде жив. Пред нашите сродници узнай какво твое има у мене и си го вземи. Но той нищо не намери у него. Яков не знаеше, че Рахил, жена му, ги бе откраднала. И ходи Ливан в шатрата на Якова, и в шатрата на Лия, и в шатрата на двете слугини ги претърси, но не намери. А като излезе от шатрата на Лия, влезе в шатрата на Рахил. А Рахил бе взела идолите и бе ги турила под седлото на една камила и бе седнала над тях. Лаван претърси цялата шатра, но не намери. И тя рече на баща си, да не се разгневиш, господарю мой, задето не мога да стана пред тебе, защото имам обикновеното у жените. И Лаван търси в цялата шатра, но не намери идолите. Яков се разсърди и се скара с Лавана, и заговори Яков и рече на Лавана, каква е вината ми, какъв е грехът ми да ме преследваш? Ти прегледа у мене всичките вещи, у дома ми, какво намери от всичките вещи на твоя дом? Посочи тук пред моите сродници и пред твоите, нека те отсъдят между двама ни. Ето, 20 години аз бях при тебе, твоите овци и твоите кози не помятаха, овни от стадото ти не ядох, разкъсаното от зверове не ти донасех, то беше моя загуба, ти от мене търсеше и денем изгубеното и нощем пропадналото, денем се изнорявах от жега, а нощем от студ, и сънът ми бягаше от очите ми. Такива бяха моите 20 години в твоя дом, работих ти 14 години за двете ти дъщери и 6 години за добитъка ти, а ти 10 пъти промени наградата ми. Да не беше с мене бащиният ми Бог, Авраамовият Бог и страхът на Исаака, ти щеше сега да ме изпратиш без нищо. Бог видя моите неволи и труда на ръцете ми и се застъпи за мене вчера. Отговори Лаван и рече на Якова, дъщерите са мои дъщери, децата са мои деца, добитъките мои добитъки, всичко, що виждаше мое, мога ли да сторя нещо на моите дъщери и на децата им, които те са родили? Нека сега аз и ти сключим съюз. И това ще бъде свидетелство между мене и тебе. При това Яков му рече, ето при нас няма никого, гледай, Бог е свидетел между мене и тебе. И взе Яков един камък и го постави за паметник. И рече Яков на сродниците си, сберете камъни,
Те сбраха камъни и направиха грамада, и ядоха и пиха там на грамадата, и рече му Лаван: «Тая грамада е днес свидетел между мен и тебе». И нарече я Лаван и Егар Сахадута. Яков пък я нарече Галаад. И рече Лаван на Якова: «Днес тая грамада и паметникът, който поставих, е свидетел между мен и тебе, затова се и нарича с име Галаад, а също и Мицпа, защото Лаван рече: „Да нагледва Господ над мен и над тебе, след като се разделим един от друг. Ако постъпваш зле с дъщерите ми, или ако вземеш други жени, освен дъщерите ми, то, макар че няма човек между нас, който да види, гледай, Бог е свидетел между мен и тебе.“ И рече Лаван на Якова: „Ето грамадата, ето паметникът, който поставих между мен и тебе. Тая грамада е свидетел, и тоя паметник е свидетел, че за зло нито аз ще премина към тебе за тая грамада, нито ти ще преминеш към мене за тая грамада и за тоя паметник. Бог Авраамов и Бог на Хоров, Бог на баща им, нека съди между нас.“ Яков се закле в страха на баща си Исаака. Тогава Яков закла жертва на планината и повика сродниците си да ядат хляб, и те ядоха хляб и пиха, и пренощуваха на планината. А Лаван стана сутринта рано, целуна внуците и дъщерите си, и ги благослови, и тръгна да се върна у тях си. Глава 32. А Яков тръгна по пътя си, и кога погледна, видя опълчено Божие опълчение, и го срещнаха ангели Божии. Като ги видя, Яков рече: „Това е Божие опълчение“, и нарече името на това място Маханаим. И прати Яков пред себе си вестители, които да отидат при брат му Исав в земята Сеир, в областта Едом. Па им заповяда и рече: „Тъй кажете на господаря ми Исава: „Ето що казва твоят слуга Яков. Аз живях при Лавана и престоях досега, имам волове, осли и дребен добитък, слуги и слугини, и пратих да изветят за мене на господаря ми Исава, за да намеря аз, твоят слуга, благоволение пред очите ти.“ И се върнаха вестителите при Якова и рекоха: „Ходихме при брат ти Исава, той иде да те посрещне, и с него 400 души.“ Яков много се оплаши и се смути, и раздели на два стана човеците, които бяха с него, и дребния, и едрия добитък, и камилите. И рече Яков: „Ако Исав нападне единия стан и го избие, другият може да се спаси.“ И рече Яков: „Боже на отца ми Авраама и Боже на баща ми Исаака, Господи Боже, който ми каза: „Върни се в земята си, в отечеството си, и аз ще ти сторя добро. Недостоен съм за всички милости и всички благодеяния, които си сторил на твоя раб, защото стояга преминах този Йордан, а сега имам два стана. Избави ме от ръцете на брат ми, от ръцете на Исава, защото аз се боя от него, да не би като дойде да убие мене и майка с деца. Ти рече: „Аз ще ти правя добро и ще направя като морския пясък твоето потомство, което от множество не ще може да се изброи.“ И пренощува там Яков през оная нощ, и взе от онова, що имаше, и прати подарък на брата си Исава: 200 кози, 20 козли, 200 овци, 20 овни, 30 дойни камили с техните камилчета, 40 крави, 10 вола, 20 ослици, 10 осла. И даде в ръцете на слугите си всяко стадо отделно, и рече на слугите си: „Вървете пред мене и оставите разстояние от едно стадо до друго.“ И заповяда на първия и рече: „Като те срещне брат ми Исав и те попита: „Чий си ти, къде отиваш и чие е това стадо, което върви пред тебе?“ Ти кажи: „На твоя слуга Якова, това е подарък, пратен от господаря ми Исава, ето и сам той иде подир нас.“ Същото, което на първия заповяда, и на втори, и на трети, и на всички, които вървяха сред стадата, думайки: „Тъй кажете на Исава, кога го срещнете. И кажете: „Ето и слугата ти Яков иде след нас“, защото той си рече: „Ще го умилостивя с даровите, които вървят пред мене, и после ще видя лицето му, може би и ще ме приеме.“ И тръгнаха даровите пред него, а той през оная нощ нощува в стана. И през нощта се дигна, и като взе двете си жени и двете си слугини и 11-те си сина, преброди Явок. И като ги взе, прекара ги през потока, прекара и всичко, що имаше. И остана Яков сам,
и с него се бори някой дозори, и като видя, че го не надвива, допря се до ставата на бедрото му и се повреди ставата на бедрото у Якова, когато се бореше с него. И му рече, пусни ме, защото се зазори. Яков отговори, няма да те пусна, докле не ме благословиш. И рече, как ти е името? Той отговори, Яков. И му рече, от сега името ти ще бъде не Яков, а Израил, защото ти се бори с Бога, тъй човеци ще надвиваш. Попита Яков, думайки, обади ми твоето име, а той отговори, защо ме питаш за името ми, то е чудно, и го благослови там. И нарече Яков онова място с име Пенуел, защото казваше, видях Бога лице с лице и се запази душата ми. И слънцето бе изгряло, когато той изминуваше Пенуел и куцаше с бедрото си. Затова и досега синовете Израиливи не едат жилата, която е на бедрената става, защото онзи, който се бори, беше се допрял до ставната жила на Якововото бедро. Глава 33. Погледна Яков и видя, и ето Исав, брат му, иде, и с него 400 души, и раздели Яков, децата на Лия, Рахил и двете слугини, и тури двете слугини с децата им напред, Лия с децата и подир тях, а Рахил с Йосифа най-подир. А сам тръгна пред тях и 7 пъти се покони до земи, приближавайки се до брата си. И се затече Исав насреща му, прегърна го, хвърли се на шията му и го целува, и плакаха двамата. И погледна Исав и видя жените и децата и рече, какви са ти тия? Яков отговори, деца, които Бог подари на твоя слуга. Тогава се приближиха слугините с децата си и се поклониха. Приближиха се Лия и децата й и се поклониха. Най-сетне се приближиха Йосиф и Рахил и се поклониха. И попита Исав, за какво ти е това множество, което аз срещнах? Отговори Яков, за да придобие твоя слуга благоволение пред очите на господаря си. Исав рече, аз имам много, братко, нека твоето остане от тебе. Яков рече, не, ако аз съм придобил благоволение пред очите ти, приеми моя дар от ръцете ми, защото видях лицето ти, като да бе някой видял лицето Божие, и ти биде благословен към мен. Приеми даровете ми, които съм ти донесъл, защото Бог ме е надарил и всичко имам. Придума го, и той ни взе. И рече, да се дигнем и потеглим, и аз ще вървя пред тебе. Яков му рече, господарят ми знае, че децата ми са нежни, а дребният и едрият ми добитък е доен. Ако го караме усилено само един ден, то ще измре всичкият добитък. Нека господарят ми тръгне пред своя слуга, а аз ще вървя бавно, според както върви добитъкът пред мен, и според както вървят децата, и ще дойде при господаря си в Сеир. Исав рече, ще оставя с тебе неколцина от човеците, които са при мене. Яков отвърната, защо? Стига ми само да придобия благоволение пред очите на господаря си. И се върна Исав в същия ден по пътя си в Сеир. А Яков потегли за Сокхот, дето си направи дом, и за добитъка си направи колиби, затова нарече мястото си име Сокхот. Яков, като се върна от Месопотамия, пристигна благополучно в град Сихем, който е в Ханаанската земя, и се разположи пред града. И купи част от нивата, дето разпъна шатрата си, от синовете си Емора, Сихемовия баща, за 100 монети, и съгради там жертвеник, и призова името на Господа, Бога Израилев. Глава 34. Дина, дъщеря на Лия, която тя роди Яково, излезе да погледа дъщерите си на оная земя, и видяя Сихем, син на Евееца Емора, княза на оная земя, взея, спас нея и я изнасили. И прилепи се душата му към Дина, Яковова дъщеря, и той обикна момата и говореше по сърце на момата. И рече Сихем на баща си Емора, думайки, вземи ми тая мома за жена. Яков чу, че Еморовият син обезчестил дъщеря му Дина, но понеже синовете му бяха с добитъка в полето, Яков мълча, докле дойдат. Тогава Емор, Сихемов баща, излезе пред Якова да поговори с него. А синовете на Якова си дойдоха от полето, и когато чуха, огорчиха се тия мъже и пламнаха от гняв, защото той нанесъл безчестие на Израиля, като преспал с дъщерята Яковова, а тъй не трябваше да бъде.
Еморим заговори и рече: «Син ми Сихем се прилепил по душа към дъщеря ви, дайте му Епрочие за жена, сродете се с нас, давайте нам ваши дъщери, а вземете си наши дъщери за вашите синове и живейте с нас. Тая земя пространна е пред вас, живейте, поминувайте се на нея и я завладявайте». А Сихем рече на баща й и на братята й: «Стига да намеря благоволение пред очите ви, ще дам каквото и да ми кажете. Искайте най-голямо вено и дарове ще дам, каквото и да ми кажете, само ми дайте момата за жена». И синовете Яковови отговориха на Сихем и баща му Емора с лукавство, а говориха тъй, защото той бе обезчестил сестра им Дина. И им рекоха Симеони и Леви, Динини братя, Лиини синове: «Не можем направи това, да дадем сестра си на човек, който не е обрязан, защото това е безчестно за нас. Само с това условие ще се съгласим с вас и ще се заселим у вас, ако бъдете както и ние, да бъде и у вас всичкият мъжки пол обрязан, и ще ви даваме наши дъщери, и ще взимаме ваши дъщери, ще живеем с вас и ще бъдем един народ. Ако пък не ни послушате да се обрежете, ще вземем дъщеря си и ще си отидем». Допаднаха се тия думи на Емора и Сихема, Еморов син. Момъкът се не забави да изпълни това, понеже обичаше дъщерята на Якова, а той беше уважаван повече от всички в бащиния си дом. И дойде Емор и син му Сихем при портите на своя град, и взеха да говорят към жителите на своя град и рекоха: «Тие човеци живеят мирно с нас, нека се заселят земята ни и нека се поминуват на нея, а земята ето пространна е пред тях, нека вземаме дъщерите им за жени и да им даваме наши дъщери. Тие човеци се съгласяват да живеят с нас и да бъдат един народ, само с това условие, щото и у нас да бъде обрязан всичкият мъжки пол, както и те са обрязани. Стадата им, имането им и всичкият им добитък, нали ще бъдат наши, само в това да се съгласим с тях и те ще живеят с нас». И послушаха Емора и синът му Сихема всички, които излизаха от портите на града му, и биде обрязан всичкият мъжки пол, всички, които излизаха из портите на града му. На третия ден, докато още боледуваха, двамата сина на Якова, Симеон и Леви и Динини братя, взеха всеки своя меч и смело нападнаха града и избиха всичкия мъжки пол. Убиха с меч и самия Емор и сина му Сихема, а Дина взеха от Сихемовия дом и си излязоха. Синовете на Якова дойдоха при убитите и разграбиха града, задето обезчестиха сестра им Дина. Те заграбиха дребния и едрия им добитък и ослите им, и каквото имаше в града, и каквото имаше в полето. И всичкото им богатство, и всичките им деца и жените им откараха в плен, и разграбиха всичко, що имаше в града, и всичко, що имаше в къщите. Тогава Яков рече на Симеона и на Левия: «Смутихте ме, като ме направихте омразен за всички жители на тая земя, за хананейци и ферезейци. Аз имам малко човеци, ще се съберат против мене, ще ме разбият и ще бъда съсипан аз и думът ни». А те рекоха: «Нима пък бива да постъпват със сестра ни като с блудница?» Глава 35. Бог рече на Якова: «Станите, иди във Ветил и живей там, и съгради там жертвеник Богу, който ти се яви, когато бягаш от лицето на брата си Исава». И рече Яков на домашните си и на всички, които бяха с него: «Изхвърлете чуждите богове, които се намират у вас, очистете се и променете дрехите си, да станем и отидем във Ветил. Там ще съграда жертвеник на Бога, който ме чу в деня на моята неволя, и беше с мене и ме пази в пътя, по който ходих». И дадоха на Якова всички чужди богове, които бяха в ръцете им, и обеците, що бяха на ушите им, и закопа ги Яков под дъба, който беше близо до Сихем, и ги остави неизвестни дори до днешен ден. Пътръгнаха от Сихем, страх Божий нападна околните градове, и те не гониха Якововите синове. И дойде Яков в Луз, който е в Ханаанската земя, сиреч във Ветил, сам той и всички човеци, които бяха с него. И съгради там жертвеник и нарече това място Ел Ветил, защото там му се бе явил Бог, когато той бягаше от лицето на брата си Исава. И умря Девора, ревекината кармачка, и я погребаха по-долу от Ветил под дъба, който Яков и нарече Плачи дъб. И яви се на Бога на Якова в Луз, след връщането му от Месопотамия, и го благослови, и му рече Бог:
Твоето име е Яков. От сега обаче няма да се наричаш Яков, а ще бъде името ти Израил. И нарече името му Израил. Каза му още Бог, аз съм Бог всемогъщи, плоди си и се множи, народ и много народи ще се народят от тебе, и царе от чреслата ти ще произлязат. Земята, която дадох на Авраама и Исака, ще дам на тебе и на потомството ти, след тебе ще дам тая земя. И възнесе се Бог от него, от мястото, дето му говори. И въздигна Яков паметник на мястото, дето му говори Бог, каменен паметник, и извърши върху него възлияние, и изля върху него елей, и нарече Яков името на мястото, дето му говори Бог, Ветил. И тръгнаха от Ветил, и разпъна той шатрата си зад Кула Гадер. И когато оставаше още малко до Ефрата, Рахил роди и при раждането много се мъчи. А когато тя се мъчеше при раждането, бабата й рече, не бой се, защото и това ти е син. И когато береше душа, понеже умираше, нарече името му Бенони, но баща му го нарече Вениамин. И умря Рахил, и я погребаха на пътя за Ефрата, сиреч Витлеем. Яков въздигна над гроба и паметник. Това е надгробният паметник Рахалин и до днес. И тръгна оттам Израил и разпъна шатрата си зад Кула Гадер. Когато живееше Израил в оная страна, Рувим отиде и спаса с вала, наложницата на баща си Якова. Израил чу и прие това с огорчение, а Яков имаше 12 сина. Синове от Лия, първенецът на Якова Рувим, след него Симеон, Леви, Юда, Исахар и Завулон, синове от Рахил, Йосиф и Вениамин, синове от Вала, Архилина слугиня, Дан и Нефталим, синове от Зелфа, Лиина слугиня, Гад и Асир. Тия са синовете на Якова, които му се родиха в Месопотамия. И дойде Яков при баща си Исака, защото той беше още жив в Мамре, в Кирият Арба, сиреч Хеврон, в Ханаанската земя, дето бяха странствали Авраам и Исак. А дните на Исааковия живот бяха 180 години. И издъхна Исаак и умря, и се прибра при своя народ, бидейки стар и сит на живот, и го погребаха синовете му Исав и Яков. Глава 36. Ето родословието на Исава, който е Едом. Исав си взе жени от Ханаанската земя, Ада, дъщеря на Елона, Хетееца, и Оливема, дъщеря на Ана, сина на Евееца, Цивеона, и Васемата, дъщеря на Измаила, сестра на Вайотова. Ада роди на Исава, Елифаза, Васемата роди Рагуила. Оливема роди Исуса, Яглома и Корея. Тия са синовете на Исава, които му се родиха в Ханаанската земя. И взе Исав жените си, синовете си, дъщерите си, всички човеци от дома си, всичките си стада, всичкия си добитък и всичкия си имот, що бе придобил в Ханаанската земя, поотиде Исав в друга земя, далеч от брата си Якова, защото имотът им беше толкова голям, че не можеха да живеят заедно, и земята, по която странстваха, ги не побираше поради многото им стада. И засели се Исав на планина Сеир, Исав, който е Едом. Ето родословието на Исава, бащата на идумейци на планината Сеир. Ето имената на Исавовите синове, Елифаз, син от Ада, Исавова жена, и Рагуил, син от Васемата, Исавова жена. Елифаз имаше синове Теман, Омар, Цефога, Там и Кенас, а Тамна беше наложница на Елифаза, Исавов син, и родина Елифаза Амалика. Това са синове от Ада, Исавова жена. И ето Рагуиловите синове, Нахат и Зерах, Шама и Миза. Тие са синове от Васемата, Исавова жена. А тие бяха синовете от Оливема, дъщеря на Цивеоновия син Ана, Исавова жена. Тя роди на Исава Исуса, Яглома и Корея. Ето главатарите от Исавовите синове. Синовете на Елифаза, Исавов първенец, главатар Теман, главатар Омар, главатар Цефо, главатар Кенас, главатар Корей, главатар Гатам, главатар Амалик. Тие са Елифазовите главатари в земята на Едома. Тие са синове от Ада. Тие са пък синове на Рагуила, Исавов син, главатар Нахат, главатар Зерах, главатар Шама,
главатар Миза. Тия са Рагуиловите главатари в земята на Едома. Тия са синове от Васемата и Савова жена. Тие са синове от Оливема и Савова жена, главатар Исус, главатар Иеглом, главатар Корей. Тие са главатарите от Оливема, дъщеря на Ана, жена Исавова. Това са синовете на Исава и това са главатарите им, а той е Едом. Тие са синове на хорееца Сеира, които живееха в оная земя. Лотан, Шовал, Цивеон, Ана, Дишон, Ецер и Дишан. Тие са главатари на хорейци, синове Сеирови, земята на Едома. Синове Лотанови бяха Хори и Хеман, а сестра Лотанова Тамна. Тие са синове Шовалови, Алван, Манахат, Евал, Шефо и Онам. Тие са синове на Цивеона, Айя и Ана. Този е оня Ана, който намери топли води в пустинята, когато пасеше ослите на баща си Цивеона. Тие са деца на Ана, Дишон и Оливема, дъщеря на Ана. Тие са синове на Дишона, Хемдан, Ежбан, Итран и Херан. Тие са синове на Ецера, Билган, Зааван, Укам и Акан. Тие са синове на Дишана, Уц и Аран. Тие са главатари у хорейците, главатар Лотан, главатар Шовал, главатар Цивеон, главатар Ана. Главатар Дишон, главатар Ецер, главатар Дишан. Ето главатарите хорейски, според главатарството им, земя Сеир. Ето царете, които царуваха в земята на Едома, преди да зацаруват царе у Израилевите синове. В Едом царува Бела, Веоров син, а името на града му беше Динхава. И умря Бела, и след него се възцари Йоав, син на Зераха и Восора. Умря Йоав, а след него се възцари Хушам от земята на Теманици. И умря Хушам, а след него се възцари Хадат, син Бедадов, който порази мадианци в Моавитското поле, името на града му беше Авит. И умря Хадат, а след него се възцари Самла от Масрека. И умря Самла, а след него се възцари Саул от Реховота, що е при реката. Умря и Саул, а след него се възцари Баал Ханан, син Ахборов. Умря и Баал Ханан, син Ахборов, а след него се възцари Хадар, син Варадов. Името на града му беше Пау. Жена му се казваше Мехетавеел, дъщеря на Матреда, син Мезахавов. Тия са имената на Исавовите главатари, според племената им, според местата им, според имената им, според народите им, главатар Тимна, главатар Алва, главатар Йетет, главатар Оливема, главатар Елла, главатар Пинон, главатар Кенас, главатар Теман, главатар Мифцар, главатар Магдиил, главатар Ирам. Това са идумейските главатари, според селищата им, в земята на тяхното владение. Това е Исав, баща на идумейци. Глава 37. Яков живееше в земята, в която баща му Исаак бе странствал, в Ханаанската земя. Ето животът на Исааковото потомство. Йосиф, още момче на 17 години, пасеше стадото на баща си, заедно с братята си, с синовете на Вала и с синовете на Зелфа, бащини му жени. Йосиф обаждаше на баща си Израиля лошите за тях слухове. Израил обичаше Йосифа повече от всичките си синове, защото му се беше родил на старини и му направи шарена дреха. Като видяха братята му, че баща им го обича повече от всичките му братя, намразиха го и не можеха да говорят с него кротко. И видя Йосиф сън и го разказа на братята си, а те го намразиха още повече. Той им рече: чуйте какъв сън сънувах. Ето, връзваме снопи сред полето, и на, моят сноп се дигна и се изправи, а вашите снопове се наредиха наоколо и се поклониха на моя сноп. А братята му рекоха: нима, ти ще царуваш над нас, нима ще ни владееш. И го намразиха още повече поради сънищата му и поради думите му. Той видя още и друг сън и го разказа на баща си, на братята си, като рече: ето видях още един сън. Слънцето, месецът и 11 звезди ми се покланят. Той разказа това на баща си и на братята си, а баща му го смъмри и му рече: какъв е този сън, що си видял,
Нима аз и майка ти и братят ти ще дойдем да ти се поклоним до земи? Тогава братята му се ядосаха, а баща му си запомни тия думи. Братята му отидоха да пасат бащини си добитък в Сихем, а Израил рече на Йосифа: «Нали братята ти пасат в Сихем? Хайде, ще те проводя при тях». А той му отговори: «Добре». Израил му рече: «Иди виж, братята ти здрави ли са, стадото цяло ли е, и ми донеси отговор». Па го изпрати от Хевронската долина, и той отиде в Сихем. И както се луташе по полето, намери го един човек и го попита, като рече: «Що търсиш?» Той отговори: «Търсе братята си, кажи ми, де пасат?» И рече оне човек: «Те заминаха от тук, защото ги чувах да казват, да отидем в Дотан». И отиде Йосиф подир братята си и ги намери в Дотан. А те го видяха отдалеч, и преди той да се приближи до тях, взеха да се сдумват против него да го убият. И рекоха си помежду: «Ето, съновидецът иде, хайде сега да го убием и да го хвърлим в някой ров, па да кажем, че го е изял люд звяр, и да видим какво ще излезе от сънищата му». Чу това Ровим и го избави от ръцете им, като каза: «Да го не убиваме». Каза им още Ровим: «Не проливайте кръв, хвърлете го в ямата, що е в пустинята, а ръка не турите върху него». Това каза той, с намерение да го избави от ръцете им и да го върне при баща му. Когато Йосиф дойде при братята си, те му съблякоха дрехата, шарената дреха, що беше на него, и го взеха да го хвърлиха в рова. А ровът беше празен, в него нямаше вода. И седнаха те да ядат хляб, и като погледнаха, видяха, че иде от Галаад, Керван, измаилтяни, и камилите им бяха натоварени с стиракса, балсам и ливан. Те отиваха да несат това в Египет. Тогава Юда рече на братята си: «Каква полза, ако убием брат си и скрием кръвта му? Хайде да го продадем на измаилтяните и да не туреме ръка на него, защото е наш брат, наша плът». Братята го послушаха. И като минаваха мадиямските търговци, извадиха Йосифа от рува и го продадоха на измаилтяните за 20 сребърника, а те отведоха Йосифа в Египет. Рувим се върна при рува, и ето Йосифа нямаше в рува, и той раздра дрехите си. Па дойде при братята си и рече: «Момчето няма, ами аз къде ще се дяна?» И взеха Йосифовата дреха, заклаха един козел и нацапаха дрехата с кръв. Пратиха шарната дреха да я занесат на баща им, като рекоха: «Намерихме това, виж, тая дреха на синът ли е или не?» Той я позна и рече: «Това е дрехата на сина ми, люд звяр го е изял наверно». Йосиф е разкъсан и раздра Яков дрехата си, препаса с вретище кръста си и оплаква сина си много дни. И събраха се всичките му синове и всичките му дъщери да го утешават, но той не искаше да се утеши, а думаше: «С кръп ще сляза при сина си в преизподнята», тъй го оплакваше баща му, а мадиамците го продадоха в Египет на фараоновия царедворец Потифар, началник на телопазителите. Глава 38. В онова време Юда се отдели от братята си и се посели близо до един одоламитец на име Хира. И сега да там Юда, дъщерята на един ханаанец на име Шуа, взе я и влезе при нея. Тя зачена и роди син, и той го нарече Ир. И пак зачена и роди син и го нарече с име Онан. Роди и трети син и го нарече с име Шелла. Юда беше в Хезив, когато тя го роди. И взе Юда за първородния си син Ира, жена на име Тамар. Ир, първородният син на Юда, беше лош пред очите на Господа и го умъртви Господ. Тогава Юда рече на Онана: «Влез при братовата си жена, ожени се за нея като девер и възстанови на брата си потомство». Онан знаеше, че потомството няма да бъде негово, и затова, кога влизаше при братовата си жена, изливаше семето на земята, за да не даде потомство на брата си, а това, което правеше, беше зло пред очите на Господа, и той умъртви и него. И рече Юда на снаха си Тамар, след смъртта на двамата си сина: «Живей като вдовица в бащиния си дом, докле порасне с шин Мишела, защото той расте на ума си, да не би да умре и той като братята си». Тамар отиде и заживя в бащиния си дом. Мина се много време и умря дъщерята на Шуа,
жена Юдина. Юда, след като се утеши, отиде в тъмна при уния, които стрижиха добитъка му, сам той и приятелят му Хира, Одоламитец. И обадиха на Тамар, като рекоха, ето свекрът ти отива в тъмна да стрижи добитъка си. А тя си съблече в довишките дрехи, забули се с було и, като се обви, седна при портите на Енаим на пътя за тъмна, защото видя, че Шела бе пораснал, а тя още не му бе дадена за жена. Видя е Юда и я помисли за блудница, понеже бе заболила лицето си и я не позна. Той се обърна към нея и рече, ще вляза при тебе, защото не знаеше, че тя е снаха му, а тя рече, какво ще ми дадеш, ако влезеш при мене? Той отговори, ще ти прати от стадото си едно козле. А тя рече, даваш ли ми залог, докле изпратиш? Той рече, какъв залог да ти дам? Тя отговори, печата си, връвта си и тоягата, що е в ръката ти. Той ги даде и влезе при нея, и тя зачена от него. Тя стана, отиде си и с неболото си, и облече в довишките си дрехи. А Юда изпрати козлето чрез приятеля си Одоламитеца, за да прибере залога от ръката на жената, ала не я намери. И попита жителите на това място и рече, де е блудницата, която беше в Енаим при пътя? Но те отговориха, тук не е имало блудница. Той се върна при Юда и рече, не я намерих, пък и жителите на това място казаха, тук не е имало блудница. Юда рече, нека си ги задържи, стига само да не станем за присмех. Ето, пращах и това козле, но тия не намери. Минаха се около 3 месеца и обадиха на Юда, като казваха, снаха ти Тамар, паднала в блудство, и ето, непразна е от блудство. Юда рече, изведете я и да бъде изгорена. Но когато я поведоха, тя прати да кажат на свекъра и, аз съм непразна от оногова, чието са тия неща, и рече, познай, чие то е печат, връвта и тоягата. Юда ги познай, рече, тя е по-право от мене, защото аз я не дадох на сина си Шела, и той я вече не позна. Когато да ражда, оказа се, че в утробата й има близначета. И при раждането се показа ръката на едното, а бабата взета върза на ръката му червена нишка и рече, това излезе първо. Но то върна ръката си, и ето излезе братчето му, а тя рече, как си разкъса ти преградата, и го нарекоха с име Фарес. После излезе братчето му с червената нишка на ръка, и го нарекоха с име Зара. Глава 39. Йосиф биде отведен в Египет. Там го купи от ръцете на измелтяните, които го бяха завели, фароновият царедворец, египтянинът Потифар, началник на телопазителите. И Господ беше с Йосифа. Той успяваше в работите си и живееше в дома на господаря си египтянина. Видя господарят му, че Господ е с него и че всичко, що той вършеше, Господ правеше да успява в ръцете му. Изпечели Йосиф благоволение пред очите му и му служеше, и той го постави над дома си и всичко, що имаше, предаде в ръцете му. И откак го постави над дома си и над всичкия си имот, Господ благослови дома на египтянина поради Йосифа, и благословение Господне дойде върху всичко, що той имаше в дома си и в полете си. И остави той всичкия си имот в ръцете на Йосифа, и при него не се грижеше за нищо, освен за хляба, що ядеше, а Йосиф имаше хубава снага и красиво лице. И хвърли око върху Йосифа, жената на господаря му и рече, спи с мене. Но той се отказа и рече на господаревата си жена, ето при мене господарят ми не се грижи за нищо в дома си, и всичко, що има, е предал в ръцете ми. В този дом няма по-голям от мене, и той не ми е запретил нищо, освен тебе, понеже си му жена. Как проче ще направя това голямо зло и ще се греша пред Бога? Докато тя всеки дневно тъй говореше на Йосифа, а той я не слушаше да спи и да бъде с нея, случи се един ден, че той влезе в къщи по своя работа, а там в къщи никого от домашните нямаше. Тя го улови за дрехата му и рече, легни с мене, но той като остави дрехата си в ръцете и затече си и избяга навън. А тя като видя, че той остави дрехата си и побегна вън, извика домашните си и им рече тъй, вижте, довел ни евреин да се гаври с нас, той дойде при мене, за да легне с мене, но аз завиках високо, а той като чу, че дигнах глас и завиках,
остави у мене дрехата си, затече си и избяга вън. И остави тя дрехата му при себе си, докле си дойде господарят му вкъщи. Тя повтори и пред него същите думи и рече: «Робът еврейн, когато си ни довел тука, дойде да се гаври с мен и ми каза, ще легна с тебе. Но когато чу, че аз дигнах глас и завиках, той остави у мене дрехата си и избяга вън». Господарят му, като чу думите на жена си, които тя му каза, думайки: «Тъй постъпи с мене твоят роб», пламно от гняв. И господарят взе Йосифа и го хвърли в тъмница, дето бяха затворени царските затворници. И той остана там, в тъмницата. Но Господ беше с Йосифа, изля върху него милост и му даде благоволение пред очите на тъмничния началник. И тъмничният началник даде на Йосифа в ръце всички затворници, които бяха в тъмницата, и на всичко, що вършиха там, той беше разпоредник. Тъмничният началник и не поглеждаше нищо от онова, що беше в Йосифови ръце, защото Господ беше с Йосифа и всичко, що той вършеше, Господ правеше да напредва. Глава 40. После това виночерпецът на египетския цар и хлебарец се провиниха пред господаря си египетския цар. Фараона се разгневи на двамата си царедворци, на главния виночерпец и на главния хлебар, и ги тури под стража в дома на началника на телопазителите в тъмницата, в мястото, дето бе затворен Йосиф. Началникът на телопазителите тури при тях Йосифа и той им слугуваше, и престояха те под стража няколко време. Еднъж виночерпецът и хлебарят на египетския цар, които бяха затворени в тъмницата, двамата в една нощ видяха сън. Всеки видя свой сън и на всеки го сънят без особено значение. На сутринта дойде при тях Йосиф и ги видя, че бяха смутени. И попита той фароновите царедворци, които бяха с него в господаревия му дом под стража, и рече: «Защо днес лицата ви са тъжни?» Те му отговориха: «Видяхме сънища, а няма кой да не ги изтълкува». Йосиф им рече: «Нали от Бога е тълкуването? Разкажете ми ги». И главният виночерпец разказа на Йосифа съня си, думайки му: «Сънувах, ето лоза пред мене. На лозата имаше три пръчки, тя се разви и цъфна, завърза грозде, което озря. И фароновата чаша беше в ръката ми, взех един грозд, изтисках го във фароновата чаша и подадох фараону в ръка». И рече му Йосиф: «Ето тълкуването му. Трите пръчки, това са три дни. След три дни фараонът ще издигне главата ти и ще те върне на твоето място, и чашата на фараона ти ще подадеш в ръката му по предишния обичай, когато му беше виночерпец. Но кога ти бъде добре, спомни си за мене и ми направи благодеяние. Спомни на фараона за мене и ми изведи от този дом, защото аз съм откраднат от еврейската земя, а тъй също и тук не съм направил нищо, за което да ме хвалят тъмницата». Главният хлебар видя, че той изтълкува добре, и рече на Йосифа: «И аз сънувах. Ето на главата ми три кошници. В горната кошница имаше всякакви фаронови ястия, приготвени от хлебаря, и птиците небесни ги кълвяха от кошницата, що беше на главата ми». И отговори Йосиф и му рече: «Ето тълкуването му. Трите кошници, това са три дни. След три дни фараонът ще ти вземе главата и ще те обеси на дърво, а птиците небесни ще кълват плътта ти». На третия ден, рождения ден на фараона, фараона даде гущавка на всичките си слуги и си спомни за главния виночерпец и за главния хлебар между слугите си. И върна главния виночерпец на предишното му място, и той подаде чашата фараонов ръка, а главния хлебар обеси на дърво, според както бе изтълкувал Йосиф. Но главният виночерпец си не спомни за Йосифа, а го забрави. Глава 41. Като се минаха две години, на фараона се присъни, че стои при реката, и ето излязоха из реката седем красиви, хубави, тлъсти крави и пасяха в тръсталака. Но ето след тях излязоха из реката други седем крави, грозни и мършеви, и се спряха при другите крави на речния бряг. Грозните и мършеви крави изядоха седемте хубави тлъсти крави. Тогава се събуди фараонът и пак заспа, и му се присъни втори път. Ето седем пълни
и хубави класове израснаха из едно стъбло, но ето след тях израснаха 7 празни и изсушени от източния вятър класове. И празните класове погълнаха 7 тлъсти и пълни класове. Тогава фараонът се събуди и разбра, че това беше сън. На сутринта се смути духом и проводи, та повика всички египетски влъхви и мъдреци. Фараонът им разказа съня си, ала се не намери никой, който да му го изтълкува. Тогава главният диночерпец заговори на фараона и рече: «Сега си припомним греховете». Фараонът се бе разгневил на слугите си и тури мене и главния хлебар под стража в дума на началника на тълпазителите. И сънувахме в една нощ аз и той, всякой сънува сън с особено значение. Там беше с нас един млад евреин, роб на началника на тълпазителите. Ние му разказахме нашите сънища, а той всеки му от нас изтълкува съня. И както ни бе изтълкувал той, тъй си избъдна. Аз бидох върнат на своето място, а он я биде обесен. Тогава фараонът проводи, да повикаха Йосифа, когато извадиха бързо из тъмницата. Той се острига, промени дрехите си и дойде при фараона. Фараонът рече на Йосифа: «Сънувах сън, пък няма кой да го изтълкува, а за тебе съм слушал, че можеш да тълкуваш сънища». Отговори Йосиф фараону и рече: «Не аз, а Бог ще даде отговор за добро на фараона». И рече фараонът на Йосифа: «Сънувах, че стоя на брега на реката, и ето излязоха из реката 7 тлъсти и хубави крави и пасяха в тръстиката. Но ето след тях излязоха други 7 крави, мършеви, много грозни и постали. Не съм виждал по цялата египетска земя толкова грозни като тях. И посталите и мършеви крави изядоха първите 7 тлъсти крави и влязоха тлъстите в утробата им, но се не забелязваше, че бяха влезли в утробата им. Те бяха все тъй мършеви, както и по-напред. И аз се събудих. После сънувах, че на едно стъбло израснаха 7 пълни и хубави класове, но ето, след тях израснаха 7 тънки, празни и изсушени от източния вятър класове, и празните класове погълнаха 7 хубави класове. Аз разказах това на влъхвите, ала никой не ми го изтълкува. Тогава Йосиф рече фараону: «Сънят фараонов е един, каквото Бог ще прави, явил е фараону. 7 хубави крави са 7 години, и 7 хубави класове са пак 7 години, сънят е един. 7 мършеви и грозни крави, които излязоха след тях, са 7 години, също и 7 празни и изсушени от източния вятър класове са 7 гладни години. Ето защо аз казах на фараона, каквото Бог ще прави, явил е на фараона. Ето, идат 7 години с голямо изобилие по цялата египетска земя, след тях ще дойдат 7 гладни години и ще се забрави всичкото онова изобилие в египетската земя и глад ще изтощи земята. И предишното изобилие по земята няма и да се забележи поради глада, който ще настъпи, понеже той ще бъде твърде тежък. А задето се е присънило фараону на 2 пъти, значи, че това е истинско слово Божие и че Бог наскоро ще го изпълни. А сега, нека фараонът си намери един разумен и мъдър човек и да го постави над египетската земя. Нека фараонът заповяда да бъдат поставени над земята надзиратели и през 7 изобилни години да се събира 5-та част от всички произведения на египетската земя. Нека те събират всякаква храна през тези настъпващи добри години и да съберат в градовете жито под фараонова ръка за храна и да го пазят, и тази храна да бъде запазена за земята през 7 гладни години, които ще настанат в египетската земя, та земята да не загине от глад. Това се допадна на фараона и на всичките му служители, и рече фараонът на служителите си: «Ще намерим ли такъв като него човек, по когото да има дух Божий?» И рече фараонът на Йосифа: «Понеже Бог ти откри всичко това, то няма такъв разумен и мъдър като тебе. Ти ще бъдеш над моя дом и думата ти ще слуша целият ми народ. Само с престола аз ще бъда погорен от тебе». И пак рече фараонът на Йосифа: «Ето, поставям те над цялата египетска земя». Тогава фараонът извади пръстена от ръката си и го тури Йосифа на ръката,
облече го с висонни дрехи и окачи на врата му златна веришка, заповяда да го возят на втората от своите колесници и да възгласят пред него коленичете и го постави над цялата египетска земя. И рече фараонът на Йосифа: аз съм фараон, без тебе никой не ще повдигне ръка ни нога в цялата египетска земя. И фараонът нарече Йосифа с име Цафнат Панеах и му даде за жена Асенета, дъщеря на Потифера, илиополски жрец, и тръгна Йосиф по египетската земя. Йосиф беше на 30 години, когато се представи пред фараона, египетския цар, и удалечи се Йосиф от лицето на фараона и обходи цялата египетска земя, а през 7-те плодородни години земята даваше от зърно по шепа, и събра той всякаква храна през 7-те плодородни години в египетската земя, и тури храните в градовете, във всеки град прибра храната от околните ниви. И натрупа Йосиф храни твърде много, колкото морския пясък, тъй че престана да ги смята, защото чет нямаха. Преди да настанат гладните години, родиха се на Йосифа двама синове, които му роди Асенета, дъщеря на илиполския жрец Потифера. И на първородния Йосиф даде име Манасия, защото казваше той: Бог ми даде да забравя всички свои злочистини и целия си бащин дом. А на втория даде име Ефрем, защото казваше той: Бог ме направи плодовит в земята на страданието ми. И изминаха 7-те години на изобилие в египетската земя, и настъпиха 7-те гладни години, както бе казал Йосиф, и настана глад по всички земи, а в цялата египетска земя имаше хляб. Но когато и цялата египетска земя захвана да гладува, народът завика към фараона за хляб. И рече фараонът на всички египтяни: идете при Йосифа и правете каквото ви каже той. И настана глад по цялата земя. Тогава Йосиф отвори всички житници и захвана да продава жито на египтяни, а гладът се усилваше в египетската земя. И от всички страни дохождаха в Египет да купуват жито от Йосифа, защото гладът се усили по цялата земя. Глава 42. Узна Яков, че в Египет има жито, и рече на синовете си: какво гледате? И рече: ето чух, че в Египет имало жито, идете там и ни купете жито, за да живеем и да не умрем. Десете Йосифови брати отидоха в Египет да купят жито, а Вениамина, Йосифовия брат, Яков не изпрати с братята му, защото рече: дали би да се случи с него някаква злочистина. И дойдоха Израиловите синове да купят жито заедно с други, които отиваха там, защото в Ханаанската земя имаше глад. А началник в оная земя беше Йосиф, той и продаваше жито на всичкия тамошен народ. Братята на Йосифа дойдоха да му се поклонят с лице до земи. И видя Йосиф братята си и ги позна, но се престори, че ги не познава, и говорейки с тях сърдито, и ги попита: «Оде дойдохте?» Те отговориха: «От Ханаанската земя, за да купим храна». Йосиф позна братята си, ала те го не познаха. И си спомни Йосиф сънищата, които бе сънувал за тях, и им рече: «Вие сте съгледвачи, дошли сте да огледате слабите места на тая земя». Те му рекоха: «Не, господарю, рабите ти дойдоха да купят храна. Ние всички сме деца на един човек, честни хора сме, твоите раби не са бивали съгледвачи». Той им отговори: «Не, вие сте дошли да огледате слабите места на тая земя». Те рекоха: «Ние твоите раби сме 12 братя, ние сме синове на един човек от Ханаанската земя, и ето най-малкият се намира при баща ни, а единият се изгуби». Тогава Йосиф им каза: «Тъкмо това ви и говорих, като ви казах, съгледвачи сте. Ето как ще бъдете изпитани. Кълна се в живота фараонов, вие няма да излезете от тук, ако не дойде тук най-малкият ви брат. Пратете едного от вас и нека той доведе брата ви, а вие ще бъдете задържани. Тогава ще се открие дали говорите истина, ако ли не. Кълна се в живота фараонов, вие сте съгледвачи». И ги тури под стража за 3 дни. А на третия ден Йосиф им каза: «Ето какво да направите, за да останете живи, защото се боя от Бога. Ако сте честни хора, нека един брат от вас бъде задържан в къщата, дето сте затворени, а вие идете, занесете жито за гладните си челяди, а най-малкият си брат доведете при мене, за да се оправдаят думите ви и да не умрете». Тъй направиха. И говориха с един други му: «Наистина това ни е наказание за греха против брата ни. Ние видяхме как се той душевно мъчеше, когато ни молеше, ала го не послушахме, затова ни е постигна тая беда.
Рувим отговори и им рече: не думах ли ви, не грешете против детето, но вие не послушахте, ето кръвта му се дири. А те не знаеха, че Йосиф разбира, понеже си служиха с преводач. Тогава Йосиф се отегли от тях и заплака, върна се при тях и говори с тях, и като взе измежду им Симеона, върза го пред очите им. И заповяда Йосиф да напълне чувалите им с жито, а среброто им да върнат всеки му в чувала и да им дадат храна за по път. Тъй и стана с тях. Те натовариха житото на ослите си и потеглиха оттам. И един от тях, при нощувката, отвори своя чувал, за да даде храна на осела си, и видя среброто си при устата на чувала. И рече на братята си: среброто ми върнато, ето го в чувала ми. Смути се сърцето им, и те с трепет думаха един други му: какво стори Бог с нас? И му разказаха всичко, що се случи с тях, и рекоха: началникът на оная земя приказва с нас сърдито и ни взе за съгледвачи на земята. Ние му рекохме: честни люди сме, не сме съгледвачи. Ние сме 12 братя, синове на баща си, единият си изгуби, а най-малкият е сега при баща ни в Ханаанската земя. А началникът на оная земя ни рече: ето как ще познае дали сте честни люди. Оставете при мен единия си брат, а вие вземете жито, загладнете си челяди, идете си и доведете при мен най-малкия си брат. Тогава ще позная, че не сте съгледвачи, а честни люди. Ще ви пусна брата ви и вие ще можете да търгувате в тая земя. А когато изпразнаха чувалите си, ето че всеки му възълът със среброто беше в чувала му. Като видяха възлите със среброто си, те и баща им се оплашиха. А баща им Яков рече: оставихте ме без деца, Йосифа няма и Симеона няма, а искате и Вениамина да взема, всичко това се струпа върху мене. Рувим отговори на баща си: убий двамата ми синове, ако ти го не доведа, дай го в моите ръце, аз ще ти го върна. Той рече: няма да иде син ми с вас, защото брат му умря, и той остана сам. Ако се случи злочестина с него по пътя, в който ще отидете, ще свалите седината ми стъга в гроба. Глава 43. Гладът се усили в страната, и когато те изядоха житото, що бяха донесли от Египет, баща им каза: идете пак, да ни купете малко храна. А Юда му каза: оне човек строго ни поръча, като рече, да се не явявате пред лицето ми, ако брат ви не бъде с вас. Ако пратиш с нас брата ни, ще отидем и ще ти купим храна. Ако пък го не пратиш, няма да отидем, защото оне човек ни рече, да се не явяваме пред лицето му, ако брат ви не бъде с вас. Израил рече: защо ми сторихте такова зло, като казахте на оне човек, че имате още един брат? Те отговориха: оне човек разпитваше за нас и за рода ни, като думаше, жив ли още баща ви, имате ли друг брат? И ние му отговорихме на тия запитвания. Можехме ли да знаем, че ще ни каже: доведете брата си? А Юда каза на баща си Израиля: пусни момчето с мен и ние ще станем и отидем, та да бъдем живи и да не умрем нито ние, нито ти, нито децата ни. Аз отговарям за него, от моите ръце ще го искаш, ако ти го не доведа и не изправя пред лицето ти, ще остана виноват пред тебе, пред всички дни на живота си. И да не бяхме се бавили, до сега щяхме да отидем два пъти. Баща им Израил им каза: като е тъй, ето какво ще направите. Вземете със себе си плодове от тая земя и занесете подарък на оне човек, малко балсам и малко мед, стиракса и смирна, фъстъци и миндали. Вземете и друго сребро в ръцете си, а среброто, което бе върнато и турно при устата на чувалите ви, върнете си ръцете, може да е станало грешка. Вземете и брата си, пастанете и идете пак при оне човек. А всемогъщи Бог ще ви даде да намерите милост пред оне човек, та да ви отпусне и другия ви брат и Вениамина. Аз пък, ако трябва вече да остана без деца, нека остана без деца. И уния мъже взеха тия подаръци, взеха в ръце и двойно повече сребро и Вениамина, та станаха, та отидоха в Египет и се явиха пред Йосифа. Йосиф, като видя между тях Вениамина, едноутробния си брат, рече на своя домакин: заведи тия люди у дома, заколи нещо от добитък и приготви, защото тия люди ще ядат с мене на пладне. Оне човек направи, както рече Йосиф, и заведе уния люди в Йосифовия дом. Оплашиха се уния люди, задето ги въведоха в Йосифовия дом и рекоха: карат ни заради среброто, върнато в чувалите ни, за да намерят предлог против нас, да ни нападнат и да вземат роби нас и нашите осли. И приближиха се до Йосифовия домакин и заговориха му при къщната врата и рекоха: послушай, господарю, ние вече идвахме и попреди да купуваме храна, па се случи, че когато се спряхме на нощувка и отворихме чувалите си,
Ето среброто на всеки го при устата на чувала му, среброто ни бе по теглото му и ние го връщаме с ръцете си, а за купуване храна донесохме друго сребро в ръцете си. Ние не знаем кой беше турил среброто ни в нашите чували. Той отговори, бъдете спокойни, не бойте се. Вашият Бог и бащиният ви Бог тури това имане в чувалите ви, среброто ви аз получих, и доведе при тях Симеона. И он е човек въведе човечите в Йосифовия дом, и даде водата умиха нозете си, даде и храна на техните осли. И те приготвиха подаръците, докато дойде Йосиф на пладне, защото чуха, че там ще ядат хляб. Дойде Йосиф у дома си, и те му поднесоха вкъщи подаръците, които бяха в ръцете им, и му се поклониха до земи. Той ги попита за здравето и рече, здрав ли е вашият стар баща, за когото бяхте ми говорили, жив ли още? Те отговориха, здрав е твоят раб, нашият баща, жив е още. Той рече, благословен е този човек от Бога, те се наведоха и се поклониха. И повдигна очите си Йосиф, видя Вениамина, еднотробния си брат, и рече, той ли е най-малкият ви брат, за когото ми бяхте говорили, и рече, да бъде милостта Божия с тебе, сине мой. Тогава Йосиф бързо се отегли, защото любовта към брата му се разпали, и той беше готов да заплаче, па влезе във вътрешната стая и плака там. И като уми лицето си, излезе, издържайки се, каза, служете ястие. И сложиха нему отделно и тям отделно, и на египтяните, които обядваха с него отделно, понеже египтяните не могат да ядат с евреи, защото това е гнусно за египтяните. И седнаха те пред него, първородния според първородството си, и най-малкият според младостта си, и се чудиха тия люди един пред други. И ястията им се пращаха от него, и Вениаминовия дял беше пет пъти по-голям от дела на всеки го от тях, и пиха, и доволно пиха с него. Глава 44. Тогава заповяда Йосиф на домакина си и рече, напълни чувалите на тия люди с храна, колкото могат да носят, а всеки му среброто тури при устата на чувала му. А моята чаша, сребърната чаша, тури при устата на чувала на най-малкия, заедно с среброто, закупеното от него жито. И той направи, според както му рече Йосиф. На сутринта, като се съмна, човечите бяха изпратени, те и техните осли. Още не бяха отминали далеко от града, рече Йосиф на своя домакин. Иди, стигни тия човеци, и като ги настигнеш, кажи им, защо заплатихте зло за добро? Защо откраднахте сребърната ми чаша? Нали стая чаша пие господарят ми? Той и гадае с нея, лошо сторихте с това. Той ги настигна и им каза тия думи. Те му рекоха, защо нашият господар говори такива думи? Не, твоите раби няма да сторя такова нещо. Ето среброто, което бяхме намерили при устата на чувалите си, върнахме ти назад от ханаанската земя. Та как ще откраднем от дома на господарите сребро или злато? У когото от рабите ти се намери чашата, не му смърт, а ние ще бъдем роби на нашия господар. Той рече, добре, както рекохте, тъй нека и бъде. У когото се намери чашата, той ще ми бъде раб, а вие не ще бъдете виновни. Те всички бързо снеха чувалите си на земята и отвориха всеки свой чувал. Той претърси, като захвана от най-стари и свърши с най-малкия, и чашата се намери във Вениаминовия чувал. Тогава те раздраха дрехите си и като натовариха всеки свой осел, върнаха се в града. Юда и братята му дойдоха в дома на Йосифа, който си беше още вкъщи, и паднаха ничком пред него. Йосиф им рече, какво сторихте? Нима не знаехте, че такъв човек като мене без друго ще отгатне? Юда рече, какво да кажем на нашия господар, какво да говорим, с какво да се оправдаем? Бог намери неправдата на твоите раби. Ето ние сме роби на нашия господар и ние и оня, в чието ръце се намери чашата. Но Йосиф рече, не, това няма да сторя, роб ще ме бъде оня, в чието ръце се намери чашата, а вие си идете с миром при баща си. И приближи се Юда при него и рече, господарю, позволи на твоя раб да каже дума в ушите на моя господар и не се гневи на твоя раб, защото ти си също, каквото и фараонът. Господарят ми бе питал рабите си, като рече, имате ли баща или брат? Ние отговорихме на нашия господар, че имаме престарял баща, и той има най-малък син, син на старените му, чийто брат умря, а той остана едничък от майка си и баща ни го обича. А ти бе казал на рабите си, доведете го при мене да го видя. Ние казахме на нашия господар, момчето не може да остави баща си, ако го остави баща му ще умре. Но ти рече на рабите си, ако не дойде с вас най-малкият ви брат, да не се вестявате повече пред лицето ми. Когато отидохме при твоя раб, нашия баща, обадихме му думите на моя господар и рече баща ни,
Идете пак и ни купете малко храна. Ние рекохме, не можем да отидем. А ако бъде с нас най-малкият ни брат, ще отидем, защото не можем да видим лицето на оне човек, ако не бъде с нас най-малкият ни брат. И рече ни твоят раб, нашият баща, вие знаете, че жена ми роди двама синове. Единият отиде от мене, и аз рекох, без друго е разкъсан, и го не видях досега. Ако вземете и тогава от очите ми, и се случи злочистина с него, ще свалите седината ми стъга в гроба. Сега, ако отида при твоя раб, нашия баща, и не бъде с нас момчето, с чиято душа е свързана неговата душа, той като види, че няма детето, ще умре, и рабите ти ще свалят седината на твоя раб, нашия баща, стъга в гроба. При това аз, твоят раб, се наех да отговарям пред баща си за момчето, като рекох, ако ти го не доведа и го не изправя пред тебе, ще остана виноват пред моя баща през целия си живот. И тъй нека аз, твоят раб, остана вместо момчето роб на господаря си, а момчето нека върви с братята си, защото как ще отида при баща си, ако момчето не бъде с мен? Аз бих видял злочистината, която би постигнала баща ми. Глава 45. Йосиф не можеше повече да се сдържа пред всички, които стояха около него, и викна: «Отстранете всички от лицето ми!» И не остане никой при Йосифа, когато той се откри на братята си. И заплака с висок глас, та чуха египтяните, чуи думът на фараона. Йосиф каза на братята си: «Аз съм Йосиф. Жив ли още баща ми?» Но братята му не можаха да му отговорят, защото се смутиха пред него. И рече Йосиф на братята си: «Приближете се до мене!» Те се приближиха. Той рече: «Аз съм Йосиф, вашият брат, когато вие продадохте в Египет. Но сега не скърбете и не жалете, задето сте ме продали тук, защото Бог ме прати пред вас, за да запази живота ви. Защото тази е втора година, откак е глад по земята, остават още 5 години, в които ни ще се оре, ни ще се жене. Бог ми изпрати пред вас, за да ви оставя на земята и да запазя живота ви с голямо избавление. И тъй, не вие ме пратихте тука, но Бог, който ми постави баща на фараона и господар на целия му дом и началник на цялата египетска земя. Идете по-скоро при баща ми и му кажете: тъй каза син ти Йосиф, Бог ме постави господар на цял Египет, дойди при мене, не се бави, ти ще живееш в земята Гесем. И ще бъдеш близо до мене, ти и синовете ти, и твоите внуци, и дребният, и едрият, и добитък, и всичко твое, и ще те изхраня там, защото глад ще има още 5 години, та да не паднеш немотия ти, и домът ти, и всичко твое. И ето вашите очи, очите на брата ми Вениамина, виждат, че моите уста говорят с вас, а на баща ми кажете за всичката ми слава в Египет, и за всичко, що видяхте, и доведете по-скоро баща ми тука. И хвърли се върху шията на брата си Вениамина и плака. Плака и Вениамин на неговата шия, и целова всичките си брати, и плака, като ги прегръщаше, след това говориха с него братята му. Дойде слух до фароновия дом, че Йосифовите братя пристигнали, и драго беше на фараона и на служителите му. И рече фараонът на Йосифа: кажи на братята си, ето какво ще направите, натоварете добитъците си с жито и вървете в Ханаанската земя, и вземете баща си и семействата си и доведете при мене. Аз ще ви дам най-доброто място в египетската земя, и вие ще ядете тластината на тая земя. На тебе пък заповядвам да им кажеш: направете това, вземете си от Египет колесници за жените и децата си, доведете баща си и дойдете. И не жалете вещите си, защото аз ще ви дам каквото има най-добро из цялата египетска земя. Тъй направиха синовете Израилеви. Йосиф им даде колесници според заповедта фараонова, даде им и храна за път. Всеки му от тях даде дрехи по 2 премени, а на Вениамина даде 300 сребърника и 5 премени. Също и на баща си прати 10 осела, натоварени с най-добри египетски произведения, и 10 ослици, натоварени с жито, хляб и храна за попът на баща си. Тогава изпрати братята си, и те тръгнаха, като им поръча: не дейте се кара по пътя. И тръгнаха те от Египет и стигнаха в Ханаанската земя при баща си Якова. И му известиха, като рекоха: Йосиф, син ти, е жив. И сега господарува на цялата египетска земя. Сърцето му трепна, обаче им не вярваше. А когато му предадоха всичко, що им бе казал Йосиф, и когато видя колесниците, които бе изпратил Йосиф, за да го вземат, тогава се съживи духът на баща им Якова и рече Израил: стига ми това, син ми Йосиф е още жив, ще отида и ще го видя преди да умра. Глава 46. Тръгна Израил всичко, що имаше, дойде в Вирсавия и принесе жертва на Бога на баща си Исаака. И каза Бог на Израиля в нощно видение: Якове, Якове,
Той рече, ето ме. Бог рече, аз съм Бог. Бог на баща ти, не бой се да идеш в Египет, защото там ще произведа от тебе голям народ. Аз ще отида с тебе в Египет, аз и ще те изведа назад, Йосиф с ръката си ще ти затвори очите. Яков тръгна от Вирсавия, и синовете Израилеви качиха баща си Якова и децата си и жените си на колесниците, които фараонът бе пратил, за да го доведат. И взеха добитъка си и имота си, който бяха спечелили в хананската земя, и дойдоха в Египет Яков и целият му род с него. Той доведе със себе си в Египет синовете си и внуците си, дъщерите си и внучките си и целият си род. Ето имената на Израилевите синове, които дойдоха в Египет. Яков и синовете му, първороденият на Якова Рувим, синове Рувимови, Ханох и Фалу, Хецрон и Харми, синове Симеонови, Ямуил и Ямин, Охат и Яхин, Цохар и Саул, син от Хананейката. Синове Левиеви, Гирсон, Каат и Мерари, синове Юдини, Ир и Унан, Шела, Фарес и Зара, но Ир и Унан умряха в хананската земя. Синове на Фареса бяха Есром и Хамул. Синове Исхарови, Толай, Фува, Йоф и Шимрон. Синове Завулонови, Серет, Елон и Яхлиил. Тия са синове на Лия, които тя бе родила на Якова в Месопотамия, заедно с дъщеря му Дина. Всички негови синове и дъщери бяха 33 души. Синове Гадови, Цифион и Хаги, Шуни и Ецбон, Ери, Ароди и Арели, синове Асирови, Имна и Ишва, Ишви и Брия, и сестра им Серах, синове Бриеви, Хевер и Малхил. Тия са синове от Зелфа, която Лаван бе дал на дъщеря си Лия, тя роди на Якова 16 души. Синове на Рахил, жена на Якова, Йосиф и Вениамин, а на Йосифа се родиха в египетската земя Манасия и Ефрем, които му роди Асенета, дъщеря на Илиополския жрец Потифер. Синове Вениаминови, Бела, Бехер и Ашбел. Синове на Бела бяха Гера и Нааман, Ехиирош, Мупим, Хупим и Арт. Тия са синове на Рахил, които се родиха на Якова, всичко 14 души. Син Данов, Хушим. Синове Нефталимови, и Яхциел, и Гуни, и Ецер, и Шилем. Тие са синове на Вала, които Лаван бе дал на дъщеря си Рахил, тя ги роди на Якова всичко 7 души. Всички, които дойдоха с Якова в Египет и които бяха излезли от чреслата му, освен жените на Якововите синове, бяха всичко 66 души. Йосифовите синове, които му се родиха в Египет, бяха 2 души, всички от Якововия дом дошли с Якова в Египет бяха 75 души. Той прати Юда при себе си и при Йосифа, за да им посочи той пътят за в Гесем, и стигнаха в земя Гесем. Тогава Йосиф прегна колесницата си и излезе да посрещне баща си Израиля в Гесем, и щом го видя, хвърли се на шията му и дълго плака на шията му. И рече Израил на Йосифа, нека умра сега, след като видях лицето ти, защото ти си още жив. И рече Йосиф на братята си и на бащината си челят, ще отида да обадя на фараона и ще му кажа, братята ми и бащината ми челят, които бяха в хананската земя, дойдоха при мене. Тия хора са пастири на овци, защото са скотовъдци. Те са довели със себе си и древния, и едри си добитък, и всичкия си имот. Ако фараонът ви повика и попита, какво е вашето занаятие, вие кажете, ние, твои раби, сме скотовъдци от младени до сега, и ние и бащите ни, та да ви заселят в земя Гесем, защото египтяните се гносят от всеки овчар. Глава 47. Дойде Йосиф те обади на фараона, като рече, баща ми и братята ми с дребния и едрия си добитък и всичкия си имот дойдоха от хананската земя, и ето те са в земя Гесем. И взе от братята си 5 души и ги представи на фараона. И попита фараонът братята му, с какво се поминувате? Те отговориха фараону, овчари сме твоите раби, и ние и бащите ни. И рекоха те на фараона, дойдохме да поживеем в тая земя, защото няма паша за добитъка на твоите раби, понеже в хананската земя има голям глад. Затова позволи на твоите раби да се заселят в земя Гесем. А фараонът рече на Йосифа, баща ти и братята ти дойдоха при тебе. Египетската земя е пред тебе. Засели баща си и братята си на най-доброто място в страната. Нека живеят в земя Гесем. И ако знаеш, че между тях има способни люди, постави ги нагледници над моя добитък. Тогава Йосиф доведе баща си Якова и го представи на фараона, а Яков благослови фараона. Фараонът попита Якова, колко са годините на живота ти? Яков отговори на фараона,
Дните на моето странстване са 130 години, кратки и злочести са дните на моя живот и не достигнаха до годините на живота на отците ми в дните на тяхното странстване. Яков благослови фараона и си излезе. Йосиф засели баща си и братята си и им даде владение в египетската земя, в най-добрата част на тая земя в областта Рамсес, както бе заповядал фараонът. И доставяше храна Йосиф на баща си и братята си и на целия си бащин дом, според нуждите на всяка челяд. А жито нямаше по цялата земя, защото гладът се бе усилил твърде много, та изнемощя от глад египетската земя, както и ханаанската земя. Йосиф събра всичкото сребро, колкото имаше в египетската и в ханаанската земя, за житото, което купуваха, и това сребро внесе Йосиф в дома фараонов. Привърши се среброто в египетската и в ханаанската земя. Тогава всички египтяни дойдоха при Йосифа и казваха: «Дай ни хляб, защо да умираме пред тебе, задето ни се свърши среброто». Йосиф отговори: «Докарвайте добитъка си и ще ви давам хляб срещу добитъка ви, щом сте свършили среброто си». И докарваха добитъка си при Йосифа, а Йосиф им даваше жито срещу коне, срещу стада от дребен и едър добитък и срещу осли, и им доставяше хляб през оная година срещу всичкия им добитък. И премина тая година, и на втората година дойдоха при него и му рекоха: «Няма да скрием от нашия господар, че среброто се свърши, и добитъкът принадлежи на нашия господар, нищо вече не ни остана за пред господаря ни, освен телата ни и земите ни. Защо да гинем пред твоите очи и ние и земите ни? Купи нас и земите ни срещу жито и ще бъдем с земите си роби на фараона, а ти ни дай семе, за да останем живи и да не умрем, та и земята ни да не запустее». Тогава Йосиф прекупи цялата египетска земя за фараона, тъй като всички египтяни продадоха нивите си, понеже гладът ги притискаше, и земята стана имот на фараона. И пороби той народа от единия край на Египет до другия. Само земята на жреците не купи той, защото жреците имаха определен от фараона дял, и те се хранеха от своя дял, даден им от фараона, затова и не продадоха земята си. И каза Йосиф на народа: «Ето купих сега вас и земята ви за фараона, ето ви семе, засявайте земята. По време на жетва давайте на фараона петата част, а четири части ще останат за вас, за засяване нивите, за прехрана на вас и на уния, които са в домовете ви, и за прехрана на децата ви». Те рекоха: «Ти ни спаси живота, нека намерим милост пред очите на господаря си и нека бъдем роби фараонови». И нареди Йосиф закон в египетската земя, дори до днес, петата част да се дава на фараона, с изключение само земята на жреците, която не принадлежеше на фараона. А Израил живееше в египетската земя, в земя Гесем, която владееха те, и се плодяха и твърде се умножиха. Яков живя в египетската земя 17 години. Дните на Якова, годините на живота му бяха 147 години. Дойде време да умре Израил, и повика сина си Йосифа и му рече: «Ако съм намерил благоволение пред очите ти, тури ръката си под бедрото ми и се закълни, че ще ми сториш милост и правда, не ще ме погребеш в Египет, та да легна при отците си, ще ме изнесеш от Египет и ще ме погребеш в тяхната гробница». Йосиф рече: «Ще постъпя според думата ти». И рече: «Закълни ми се». И той му се закле, а Израил се поклони върху възглавницата на постелката. Бележка под линия, според превода на 70-те, на върха на жезъла му. Глава 48. След това рекоха на Йосифа: «Ето, баща ти е болен». И той взе със себе си двамата си синове Манасия и Ефрема и отиде при Якова. Обадиха на Якова и рекоха: «Ето син ти Йосиф иде при тебе». Израил събра силите си и седна на постелката. И рече Яков на Йосифа: «Всемогъщи Бог ми се яви в Луз, в ханаанската земя, благослови ме». И ми рече: «Ето, аз ще те разплодя, ще те умножа и ще произведа от тебе много народи, и ще дам тая земя на потомството ти, след тебе за вечно владение. И сега, двамата ти синове, които се родиха в египетската земя, преди да дойде при теб в Египет, са мои. Ефрем и Манасия, както Рувим и Симеон, ще бъдат мои, а децата ти, които ти се родят, след тях ще бъдат твои. Те с името на братята си ще се наричат наследството им».
Когато идех от Месопотамия, умря ми Рахил, майка ти в Хананската земя. На пътя близо до Ефрата, и аз се погребах там на пътя за Ефрата, която сега е Витлеем. И видя Израил синовете Йосифови, и попита, кои са тия? Отговори Йосиф на баща си, тия са синовете ми, които Бог ми даде тука. Яков рече, доведи ги при мене, и аз ще ги благословя. А очите на Израиля бяха ослабнали от старост, да не можеше да вижда ясно. Йосиф ги приближи до него, а той ги целуни и ги прегърна. И рече Израил на Йосифа, аз не се надявах да видя лицето ти, пък ето Бог ми показа и децата ти. Тогава Йосиф ги отведе от коленете му и му се поклони с лице до земи. След това Йосиф хвана двамата си синове, Ефрема в дясната си ръка срещу лявата на Израиля, а Манасия в лявата срещу дясната на Израиля, и ги приближи към него. Но Израил простря и възложи дясната си ръка върху главата на Ефрема, макар той да беше по-малък, а лявата върху главата на Манасия. Той нарочно възложи така ръцете си, макар Манасия да беше първороден. И благослови Йосифа и рече, Бог, пред когото ходеха отците ми Авраам и Исаак, Бог, който ме е пасал от как съществувам до днес, ангелът, който ми избави от всяко зло, да благослови тие деца, да бъдат именувани с моето име и с името на отците ми Авраама и Исаака, и да се наплодят в множество по земята. И видя Йосиф, че баща му възложи дясната си ръка върху главата на Ефрема, и му стана мъчно, и взе ръката на баща си, за да я премести от главата на Ефрема върху главата на Манасия, и рече Йосиф на баща си, не тъй, татко, защото този е първородният, възложи върху неговата глава десницата си. Но баща му се не съгласи и рече, зная, сине мой, зная, и от него ще излезе народ, и той ще бъде велик, ала по-малкият му брат ще бъде по-голям от него, и от неговото семе ще произлезе многоброен народ. И благослови ги в оня ден, като каза, чрез вас Израил ще благослави и казва, Бог да ти стори както на Ефрема и Манасия, и постави Ефрема по-горе от Манасия. Тогава Израил рече на Йосифа, ето аз умирам, но Бог ще бъде с вас и ще ви върне в земята на отците ви. Аз ти давам повече, отколкото на братята ти един дял, който взех от ръцете на аморейци, с меча си и лъка си. Глава 49. И повика Яков синовете си и рече, съберете се и ще ви обадя, какво ще се случи с вас занапред. Съберете се и послушайте, вие синове на Якова. Послушайте, баща си Израиля. Рувиме, първородни сине мой, ти си моя крепост и начатък на силата ми, върховен по достоинство и върховен по могъщество. Но ти буйства като вода, не ще имаш преднина, защото ти се качи на башеното си легло. Ти оскверни постелката ми, на която се качи. Симеон и Левий са братя, мечовите им са уръдия на жестокост. Съвета им да не влезе душата ми. И в събранието им да не участва славата ми, защото те в гнева си убиха човек и по своя прищявка прерязаха жилите на телец. Проклете гневът им, защото е жесток, и яростта им, защото е свирепа, ще ги разделя в Якова и ще ги пръсна в Израиля. Юдо, тебе ще възхвалят твоите братя, ръката ти ще бъде върху гърба на враговете ти, тебе ще се покланят бащените ти синове. Юда е млад лъв, от плячка, сине мой, се вдигаш. Наведи се, и като легнеш като лъв и лъвица, кой ще го вдигне? Скиптърът не ще се отнема от Юда и законодателят от чреслата му, докле не дойде примирителят, и нему ще се покоряват народите. Той връзва олоза своето осле и олозата на най-доброто лозе, пърлето на своето ослица, във вино пере дрехите си и в кръв от грозде облеклото си. Блестят очите му от вино и бели са зъбите му от мляко. За волон ще живее при морския бряг и при корабно пристанище, а границата му е до Сидон. Исахар е яко сел, легнал сред кошари. И видя той, че почивката е добра и земята приятна, подложи плещите си да носи товар и заработи да изплаща данък. Дан ще съди народа си като едно от Израилевите колена. Дан ще бъде змия на път, а спида на пътека, която ухапва крака на коня, тъй, че издачът му ще падне назад.
На Твоята помощ се надявам, Господи. Гада ще го напада тълпа, ала той ще отблъсне по стъпките й. За Асира хлябът му е твърде тлъст и той ще доставя царски ястия. Нефталим е растовит теревинт, разпуснал прекрасни клони. Йосиф е издънка на плодоносно дърво. Издънка на плодоносно дърво над извор, клоните му се простират над стената. Огорчаваха го, изстреляха и връждуваха срещу него стрелци, но твърд остана лъкът му и силни са мишците на ръцете му, чрез ръцете на силния бог Яковов, на пастира и твърдинята Израилева. На бащиния ти бог, който и да ти помогне, и на всемогъщия, който и да те благослови отгоре с небесни благословии, с благословиите на лежащата долу бездна, с благословиите на гърдите и на утробата, с благословиите на баща ти, които надминават благословиите на старите планини и приятностите на вечните хълмове, нека те бъдат над главата Йосифова и над темето на избрание между братята си. Вениамин е граблив вълк, заран лов ще яде, а вечер плячка ще дели. Това са всички 12 колена Израилеви, и това им каза техният баща, па ги благослови, и им даде благословия всеки му неговата. И заповяда им, като им рече: прибирам се при народа си, погребете ме при моите отци в пещерата, която е в нивата на Хетееца Ефрона, в пещерата, която е в нивата на Махпела, пред Мамре, в земята Ханаанска, която пещера бе купил Авраам, с нивата от Хетееца Ефрона, за собствено гробище. Там погребаха Авраама и жена му Сарра, там погребаха Исаака и жена му Ревека, и там аз погребах Лия. Тая нива и пещерата, що е в нея, е купена от хетеевите синове. И свърши Яков завещанието към синовете си, простряно взе на постелята, почина и се прибра при своя народ. Глава 50. Йосиф падна върху лицето на баща си, плака над него и го целува. И заповяда Йосиф на твоите слуги лекари да балсамират баща му. И лекарите балсамираха Израиля. И стори той 40 дена, защото толкова дни са нужни за балсамиране, и оплакваха го египтяните 70 дена. И когато изминаха дните на плач за него, Йосиф рече на фараоновите придворни, думайки: ако съм спечелил благоволението пред вашите очи, кажете на фараона тъй: баща ми ме закле, като рече: ето умирам, в моя гроб, що съм си изкопал в Ханаанската земя, там ме погреби. И сега бих искал да ида да погреба баща си и да се върна. Йосифовите думи предадоха на фараона, а фараонът отговори: иди, погреби баща си, както те е заклел. Тогава Йосиф отиде да погребе баща си, и с него отидоха всички слуги на фараона, старейшините на дома му и всички старейшини на египетската земя. И цялата челят на Йосифа, и братята му, и бащината му челят, само децата си и древния и едрия си добитък оставиха в земята Гесем. С него също тръгнаха колесници и конници, тъй че дружината беше твърде голяма. И дойдоха до Горен Хаатат при Йордан, и плакаха там с голям и твърде силен плач, и оплаква Йосиф баща си 7 дена. Хананейци, жители на оная земя, като видяха тоя плач у Горен Хаатат, казаха: голям е тоя плач у египтяните, затова нарекоха това място с име Египетски плач при Йордан. И сториха синовете на Якова с него, тъй както им бе заповядал. Отнесоха го синовете му в Ханаанската земя и го погребаха в нивата Махпела при Мамре, в пещерата, която бе купил Авраам, с нивата за собствено гробище от хетееца Ефрона. След като погреба баща си, Йосиф се върна в Египет, той и братята му, и всички, които бяха ходили да погребат баща му. Като видяха братята Йосифови, че баща им умря, казаха си: ами ако Йосиф ни намрази и поиска да ни отмъсти за всичко зло, що си му сторили? И пратиха те да кажат на Йосифа: баща ти пред смъртта си завеща и каза, тъй кажете на Йосифа: прости на братята си вината и греха им, понеже ти сториха зло, а сега прости вината на рабите на бащиния си бог. Йосиф плака, когато му говориха това. Дойдоха и самите му братя, паднаха пред лицето му и казаха: ето, твои роби сме. Отговори Йосиф: не бойте се, понеже аз се страхувам от Бога. Ето, вие кроихте зло против мене, но Бог обърна това на добро, за да стане това, що е сега, да се запази животът на голямо число люде. Затова не бойте се, аз ще храня вас и децата ви. И ги успокои, като говори тям по сърце. И живя Йосиф в Египет, той и бащината му челят,
А Йосиф живя всичко 110 години. И видя Йосиф деца от Ефрема до трета рода, също и синовете му на Махира, син Манасиев, се родиха Йосифу на коленете. Тогава Йосиф каза на братята си: аз умирам, но Бог ще ви споходи и ще ви изведе от тая земя, земята, за която се кле на Авраама, Исаака и Якова. Па закле Йосиф, Израилевите синове, думайки: Бог ще ви споходи, а вие изнесете костите ми от тука. Йосиф умря на 110 години, балсамираха го и положиха в ковчег в Египет.